11. Един час преди зазоряване самолетът започна да се спуска. Беше проспал закуската и когато се събуди, стюардесата веднага му донесе кафе. Появи се град Сао Пауло, огромна площ от 800 квадратни мили. Нейт гледаше морето от светлини и се питаше как е възможно в един град да живеят 20 милиона души. Пилотът заговори забързано на португалски, пожела добро утро и още доста неща, които Нейт изобщо не разбра. Английският превод, който последва, не беше много по-разбираем. Никой не можеше да го принуди да прекоси такава голяма страна с сумтене и ръкомахане. Езиковата бариера го разтревожи до известна степен, но всичко приключи, когато една хубава бразилска стюардеса го помоли да закопчае колана си. Летището беше горещо и претъпкано. Нейт взе брезентовата торба, мина с нея през митницата, без никой да му обърне внимание, после я регистрира за полета на Варик до Кампо Гранде. След това намери едно барче с окачено на стената меню, посочи и каза: «Еспресо». Касиерката маркира на касовия апарат, намръщи се на американската банкнота, но я прие. Един бразилски реал се равняваше на един американски долар. Сега вече имаше и няколко реала. Отпи от кафето, застанал до някакви шумни японски туристи. Наоколо се чуваха и други езици, немски, испански. Съжали, че не си е купил разговорник, така че да може да научи някоя и друга дума. Постепенно се почувства изолиран. Беше самотен, макар сред такава тълпа. Не познаваше никого. Малцина знаеха къде се намира в момента, но още по-малко им пукаше. Навсякъде наоколо пушеха и той излезе навън, на вътрешната тераса, от която се виждаше таванът, две нива отгоре и приземният етаж долу. Започна да се разхожда сред тълпата безцелно, понесъл тежкия си куфър. Мислено ругаеше Джош, задето го е напълнил с толкова буклук. Чу сил на английска реч и се запъти нататък. Край гишето на United Airlines се въртяха няколко бизнесмени от Детройт и той седна край тях. Разбра, че в Детройт вали сняг и че бързат да се приберат за празниците, след като са били тук заради някакъв тръбопровод. Скоро Нейт се умори от дрънкането им, излекуваха всякаква носталгия по дома. Липсваше му Серджо. Последната седмица от престоя му в клиниката го бяха настанили в специално междинно отделение, където се отделяше специално внимание на подготовката за външния свят. Мястото и режимът в него не му допадаха, но сега си даваше сметка, че е имало полза. Няколкото дни за преориентиране просто бяха необходими. Може би Серджо беше прав. Обади му се от обществен телефон и го събуди. В Сао Пауло беше 6:30, но във Вирджиния беше едва 4:30. Серджо не се разсърди. Това му беше работата. Звезда, звезда, звезда. В самолета за Кампо Гранде нямаше първа класа, нито пък свободни места. Нейт с удоволствие забеляза, че всички физиономии са скрити зад сутрешни вестници, при това най-различни. Ежедневниците бяха лъскави и модерни на вид, като тези в щатите. Четяха ги хора, жадни за новини. Може би Бразилия не беше толкова изостанала, колкото си мислеше той. Тези хора можеха да четат. Самолетът, Боинг 727, беше чист, а кабината наскоро бе преоборудвана. На количката с напитките видя Кока-Кола и Спрайт и се почувства почти у дома. Седнал на 20-ия ред до прозореца, Нейт забрави записките за индианците на коленете си и започна да се наслаждава на гледката долу. Имаше много зеленина, полегати хълмове, тук-там животновъдни ферми и червени прашни пътища, които ги свързваха. Почвата беше оранжева на цвят, модерни магистрали нямаше. След известно време съзря асфалтирано шосе, по което се движеха автомобили, и пилотът ги поздрави с добре дошли в Кампо Гранде. Видя високи сгради, струпани в центъра, задължителния футболен стадион, множество улици и автомобили. Всички покриви бяха с червени керамиди. Благодарение на старателността, типична за големите фирми, разполагаше с почти пълна информация за града, несъмнено подготвена от някой младши партньор, който работи за 300 долара на час. Като че ли имаше някакво значение за конкретната му задача? 600 000 жители. Център на търговията с добитък. Множество скотовъдци. Бърз икономически растеж. Модерни съоръжения. Много хубаво, но защо този труд? Дори нямаше да прекара нощта там. Летището му се стори твърде малко за такъв град, но после си даде сметка, че сравнява всичко с мащабите на щатите. Стига толкова. Когато се появи на вратата на самолета, го облъхна горещина. Беше поне 30 градуса.
Два дни преди Коледа, а той се припичаше в южното полукълбо. Примижа от силната светлина, стисна здраво парапета и заслиза. Успя да си поръча нещо за хапване в един ресторант на летището и когато му го донесоха, с удоволствие установи, че би могъл да го изяде. Сандвич от печено пиле с необичайно на вид хлебче и пържени картофи, също толкова хрупкави, колкото във всеки снек бар в щатите. Започна да се храни бавно и да наблюдава пистата в далечината. Преди да преполови сандвича, кацна двумоторен витлов самолет на Air Pantanal и след малко спря пред терминала. Слязоха 6 души. Нейт престана да дъвче и изведнъж го обзе страх. Най-често катастрофираха подобни самолети по вътрешните линии, ако се съдеше по репортажите на CNN. Но ако този се разбиеше, никой нямаше да си направи труд да съобщи. Самолетът обаче изглеждаше солиден и чист, дори до някъде модерен, а пилотите бяха с безупречни униформи, като истински професионалисти. Продължи да се храни. Мисли позитивно, каза си. След това се шля из терминала близо час. Купи си разговорник и се зае да учи думи. Прочете няколко реклами за приключения в Пантанал, на английски това се наричаше екотуризъм. Имаше бюро за автомобили под найем, бюро за обмяна на валута, бар с реклами за бира и подредени по рафтовете бутилки уиски. Край входа видя коледно дръвче с една единствена гирлянда от крушки, които светеха в такт с бразилска коледна песен. Въпреки усилието си не можа да не се замисли за децата си. Беше денят преди Коледа. Не всички спомени бяха болезнени. Качи се на самолета с стиснати зъби и изопнат гръб, после спа през по-голямата част от едночасовия полет до Корумба. Малкото летище там беше влажно и претъпкано с колумбийци, които чакаха полет за Санта Крус. Бяха понесли кутии и чанти с коледни подаръци. Намери такси, стара, мръсна Мазда, чийто шофьор не знаеше и дума английски, но това беше без значение. Нейт му показа надписа Хотел Палас на описанието на маршрута си и той веднага подкара. Според друга информация, подготвена от служителите на Джош, Корумба имаше 90 000 жители. Намираше се на река Парагвай на боливийската граница и отдавна се бе провъзгласил за столица на Пантанал. Градът бе възникнал благодарение на търговията и корабоплаването по реката, те го поддържаха и сега. Въпреки горещината на задната седалка на таксито, градът му се стори приятно, лениво място. Улиците бяха широки, павирани, с дървета от двете страни. Търговците стояха под сенниците на магазините си и чакаха клиенти или разговаряха помежду си. Младежи се шмугваха между колите, възседнали малки мотоциклети, босоноги деца ядяха сладолед по тротуарите. Когато наближиха центъра, колите изведнъж се наредиха плътно една зад друга и спряха. Шофьорът промърмори нещо, но не беше особено обезпокоен. При такава ситуация колегите му от Нью-Йорк свирепяваха и бяха готови да убиват. Това обаче беше Бразилия, а Бразилия се намираше в Южна Америка. Часовниците тук се въртяха по-бавно. Нищо не беше спешно. Времето не беше важно. Можеш да свалиш часовника си, каза си Нейт, но не го свали. Облегна се удобно и вдъхна нажежения въздух. Хотел Палас беше в центъра на града, на улица, която се спускаше по легато към река Парагвай, течаща величествено в далечината. Нейт даде на шофьора шепа реали и търпеливо зачака да си получи рестото. Благодари му доколкото можа на португалски. Обригадо, шофьорът се усмихна и изламоти нещо, което Нейт не разбра. Вратите към фоайето бяха отворени както всички врати по тротуарите в Корумба. Първото, което чу, когато влезе, бяха крясъците на няколко души от Тексас. Групата им напускаше хотела, повечето бяха пияни и във весело настроение, радостни, че ще се приберат у дома за празниците. Нейт седна пред един телевизор далеч от тях и изчака, докато освободят терена. Стаята му беше на 8-я етаж. За 18 долара на вечер му бе предоставено доста скромно за американските стандарти помещение, с тясно, много ниско легло. Ако това отгоре беше матрак, значи бе прекалено тънък. За пружина не можеше да се говори. Имаше също бюро и стол, климатик на прозореца, малък хладилник с минерална вода, безалкохолни напитки и бира. Банята беше чиста, имаше сапун и много кърпи. Не е зле, каза си. В края на краищата бе се впуснал в приключение. Хотелът не беше риц, но несъмнено ставаше за нощуване. Опитите му да се свърже с Джош отнеха половин час. Пречеше езиковата бариера.
телефонистката на хотела знаеше достатъчно английски, колкото да го свърже с оператора на централата, но оттам нататък можеше да се оправи само на португалски. Опита с новия мобилен телефон, но все още не го бяха свързали с местната мрежа. Нейт се изпъна на ниското легло и заспа. Валдир Руис беше нисък и слаб, с светло кафява кожа и малка глава, почти без коса, ако не се броят няколкото кичура, които бяха намазани с нещо лъскаво и пригладени назад. Очите му бяха черни и заобиколени от множество бръчки, резултат от 30 години сериозно пушене. Беше на 52. На 17 бе прекарал една година в дома на семейство от Айова като студент на разменни начала по някаква програма на ротарианския клуб. Гордееше се с английския си, макар че в Корумба не му се налагаше да го използва често. Повечето вечери гледаше CNN и американска телевизия, за да го поддържа. След престоя в Айова бе завършил колеж в Кампо Гранде, после правен факултет в Рио. Бе се върнал в Корумба неохотно, за да работи в малката кантора на чичо си и да се грижи за възрастните си родители. Търпеше ленивото темпо на живота в Корумба от толкова време, че не искаше да си спомня и непрекъснато си мислеше какво ли би било, ако бе останал в големия град. Въпреки всичко беше приятен човек и доволен от живота както повечето бразилци. Работеше в малък кабинет, само той и секретарката му, която отговаряше на телефонните обаждания и пишеше на машина. Валдир обичаше да се занимава с недвижими имоти, сделки, договори и други такива. Не ходеше в съда, защото тази институция не беше толкова съществена за практикуващите право в страната. Съдебните дела бяха рядкост. Американската съдебна система не бе успяла да си пробие път толкова на юг. Валдир се удивляваше на нещата, които правеха и говореха американските адвокати по телевизията. Защо толкова се натискат да им обръщат внимание? Питаше се често. Устройваха пресконференции, появяваха се в различни предавания и говореха за клиентите си. Подобно нещо беше нечувано в Бразилия. Кантората му беше на три пресечки от хотел Палас в обширен сенчест парцел, който чичо му бе купил преди години. Големи дървета хвърляха дебела сянка над покрива, така че Валдир държеше прозорците си непрекъснато отворени. Обичаше тихите шумове на улицата. В 3:15 вдигна глава и видя, че някакъв мъж, когато никога не бе срещал, спря пред вратата и заоглежда къщата. Явно беше чужденец. Американец. Разбра, че е мистер Орайли. Секретарката им донесе кафе, силната подсладена напитка, която бразилците пият в малки чашки по цял ден, и Нейт моментално се пристрасти към нея. Седеше в кабинета на Валдир, с когото вече разговаряха като стари приятели, и разглеждаше обстановката, поскръцващ вентилатор на тавана, отворени прозорци, през които долитаха приглушените звуци на улицата, прашни, подравнени папки зад гърба на Валдир, протрити дъски на пода. Беше много топло, но не неприятно. Нейт имаше чувството, че е попаднал в някакъв филм, заснет преди 50 години. Валдир се свърза с Вашингтон и поиска Джош. Поговориха малко, после подаде слушалката на Нейт. Здрасти, Джош. Джош явно изпита облегчение, когато чу гласа му. Нейт му разказа за пътуването си до Корумба, като специално подчерта, че се чувства добре, че все още е трезвен и очаква с нетърпение остатъка от приключението. Валдир отиде в единия ъгъл и се зачете в някаква папка, уж че не се интересува от разговора, но попиваше всяка дума. Защо Нейт Орайли толкова се гордееше с факта, че е трезвен? Когато телефонният разговор свърши, Валдир разгъна авиационна карта на щата Мато Гросо до Сул, голям горе-долу колкото Тексас, и посочи Пантанел. Заемаше почти цялата северо-западна част на щата и продължаваше в Мато Гросо на север и Боливия на запад. Стотици реки и потоци се преплитаха като капиляри през блатата. Нямаше градове и села. Нямаше магистрали и пътища. Стотици хиляди квадратни мили блата, както пишеше в една от многобройните информации, които му бе подготвил Джош. Валдир запали цигара и двамата започнаха да изучават картата. В западния и край, близо до Боливия, имаше 4 червени кръстчета. На тези места има племена, обясни Валдир и ги посочи. Глатой и Пикас. Големи ли са? Попита Нейт, когато за пръв път доби истинска представа за района, който трябваше да претърси, за да открие Рейчел Лейн. Истината е, че не знаем, отговори Валдир бавно, като произнасяше думите старателно. Опитваше се да впечатли американеца с английския си. Преди 100 години е имало много повече.
С всяко поколение обаче броят им намалява. Какви са контактите им с външния свят? Почти никакви. Начинът им на живот не се е променил от 1000 години. Търгуват по-малко с лодките по реките, но нямат никакво желание да се променят. А знае ли се къде има мисионери? Трудно е да се каже. Разговарях с министъра на здравеопазването на щата Мато Гросо до Сул. Познавам го лично, а в неговото министерство имат представа в кои райони работят мисионерите. Освен това говорих с представител на нашето бюро по индианските въпроси. Валдир посочи 2 от кръстчетата. Тук са индианците Гуато. Вероятно в този район има мисионери. Известни ли са имената им? Попита Нейт, но този въпрос беше ненужен. Според написаното от Джош на Валдир не бяха дали името Рейчел Лейн. Бяха му казали само, че работи за организацията Племена на света, но само толкова. Бразилецът се усмихна и поклати глава. Щеше да е много лесно. Трябва да си даваш сметка, че в Бразилия имат мисии най-малко 20 американски и канадски организации. Да се влезе в страната ни не е никакъв проблем, не е проблем и да се движиш навсякъде в нея. Особено в слабо развитите райони. Всъщност никой не се интересува кой ходи там и с какво се занимава. Приемаме, че след като са мисионери, би трябвало да са почтени хора. Нейт посочи Корумба и след това най-близкото червено кръстче. За колко време може да се стигне от тук до там? Зависи. Около час с самолет. С корабче ще са нужни от 3 до 5 дни. В такъв случай, къде е самолетът ми? Не е толкова лесно, отговори Валдир, разгърна още една карта и я разстла върху другата. Това е топографската карта на Пантанал. Тези тук са фазенди. Какво? Големи ферми. Мислех, че там са само блата. Не. Има доста места, които са достатъчно високи, за да може на тях да се отглежда добитък. Тези ферми са създадени преди 200 години и все още съществуват. Само до някои от тях обаче може да се стигне с корабче, така че останалите използват малки самолети. Пистите са обозначени с синьо. Нейт забеляза, че в близост до индианските райони има много малко писти. Дори и да идеш до там с самолет, след това ще трябва да използваш лодка, за да стигнеш до индианците. В какво състояние са тези писти? Покрити са с трева. Понякога я косят, понякога не. По-големият проблем са кравите. Кравите ли? Да. Кравите обичат трева и често пасат на пистите, така че става невъзможно да се кацне. Не могат ли да ги махнат? Могат, стига да знаят, че идваш. Само че няма телефони. Във фермите няма телефони. Няма. Напълно изолирани са. Значи няма начин да летя до Пантанал и после да наема корабче. Не. Корабчетата са тук, в Корумба, а също и водачите. Нейт се втренчи в картата и в река Парагвай, която се виеше в северна посока, към индианските селища. Някъде по течението, надяваше се да е близо до реката, сред блатата, работеше смирена Божия служителка, която прекарваше дните си в мир и спокойствие и се грижеше за паството си без мисъл за бъдещето. А той трябваше да я намери. Бих искал поне да прилетя над района, каза Нейт. Валдир сгъна втората карта. Мога да уредя самолет и пилот. А корабче? Работя по въпроса. Сега е сезонът на пълноводието и повечето корабчета са в движение. По това време на годината речният трафик е по-активен. Колко мило от страна на Трой да се самоубие точно по време на пълноводието. Според проучванията на фирмата дъждовете започваха през ноември и продължаваха до февруари, при което по-низките райони и много от фермите оставаха под водата. Трябва обаче да те предупредя, каза Валдир, като запали нова цигара и сгъна първата карта, че летенето над тези райони не е без риск. Самолетите са малки и ако възникне проблем с двигателя. Млъкна, вдигна очи нагоре и свира мене, за да покаже, че няма никаква надежда. Какво? Няма места за аварийно кацане. Машината не може да се приземи. Само преди месец падна един самолет. Откриха го недалеч от някаква река, заобиколен от алигатори. А какво стана с хората? Нейт потрепери, защото подозираше какъв ще е отговорът. Питай алигаторите. Хайде да сменим темата. Още кафе. С удоволствие. Валдир извика на секретарката си. Отидоха до прозореца и се загледаха навън, към улицата. Мисля, че намерих водач, отбеляза домакинът. Добре. Говори ли английски? Да, прилично.
Млад човек, току-що напуснал армията. Свястно момче. Баща му беше лоцман по реката. Това е добре. Валдир отиде до бюрото и вдигна телефона. Секретарката донесе на нея още една малка чашка кафе и той започна да я пие край прозореца. На отсрещната страна на улицата имаше барче с три маси под сенник на тротуара. Имаше и голяма червена реклама на бира Антарктика. Двама мъже по ризи седяха на една маса пред голяма бутилка Антарктика. Идеалната ситуация, горещ ден, весело настроение, двама приятели се наслаждават на студеното пиво под сянката на навеса. Нейт изведнъж почувства, че му се завива свят. Рекламата загуби очертанията си, гледката изчезна и пак се появи, сърцето му се разтоптя, дъхът му секна. Опря се на перваза, за да не падне. Ръцете му трепереха, така че остави чашката на масата. Валдир продължаваше да говори нещо на португалски, без да забележи каквото и да било. По челото на Нейт изби пот. Чувстваше вкуса на бирата в устата си. Кризата започваше, слаба брънка във веригата, пукнатина в язовирната стена, зловещо бучене в недрата на планината от решимост, която бе изграждал 4 месеца с помощта на Серджо. Нейт пое дълбоко въздух и се овладя. Моментът щеше да отмине, знаеше го. Беше го преживявал десетки пъти. Грабна кафето и отпи голяма глътка. Валдир затвори телефона и обясни, че пилотът не искал да лети, където и да било по време на коледните празници. Нейт се върна на мястото си под скърцащия вентилатор. «Предложи му още пари», каза той. Валдир вече бе уведомен от мистер Джош Стафорд, че парите не са проблем. «Ще се обади пак след един час». Нейт беше готов да си върви. Извади новия мобилен телефон и с помощта на Валдир намери оператор от АТ, който говореше английски. За проба се обади на Серджо, но чу телефонния му секретар. После позвани на Алиси и пожела весела Коледа. Телефонът работеше много добре и той се чувстваше горд с него. Благодари на Валдир и излезе. До края на деня щяха да разговарят пак. Тръгна към реката, само на няколко преки оттам. Стигна до парк, в който работници подреждаха столове за някакъв концерт. Въздухът беше влажен, ризата му беше подгизнала от пот и се бе залепила за гърба му. Случилото се в кабинета на Валдир го безпокоеше повече, отколкото му се искаше. Облегна се на една маса за пикник и се загледа пред себе си. Изневиделица се появи дрипаво хлапе и предложи да му продаде марихуана. Беше в малки пликчета в дървена кутийка. Нейт го отпрати с жест. Може би в следващия живот. Появи се музикант, който започна да настройва китарата си и постепенно се насъбра тълпа, докато слънцето се спускаше зад боливийските планини в далечината. 12. Парите свършиха работа. Пилотът се съгласи да лети, но настоя да тръгнат рано и да се върнат в Корумба към обяд. Имал малки деца, жена му щяла да се сърди и в края на краищата била Коледа. Валдир обещаваше и го успокояваше, после плати чудесно Капаро, в брой. Капаро получи и Джеви, водачът, с когото Валдир преговаряше от седмица. Джеви беше на 24, неженен, истински щандист с дебели ръце. Влезе в фоайето на хотел Палас с плантаторска шапка, къси памучни панталони, черни военни ботуши, фланелка без ръкави и голям нож, мушнат в колана, в случай че се наложи да удере нещо. Ръкува се с Нейт и смачка дланта му. «Бомдя», поздрави той с широка усмивка. «Бомдя», отвърна Нейт и стисна зъби от болка, докато пръстите му пукаха. «Говориш ли португалски?» попита Джеви. «Не, само английски». «Няма проблем», кимна младежът и най-сетне пусна ръката му. «Аз говоря английски». Акцентът му беше много силен, но за сега Нейт разбираше всичко. «Научих го в армията», добави Джеви с гордост. Беше симпатяга. Грабна куфърчето на Нейт и подхвърли нещо на момичето зад бюрото. То се изчерви, но беше ясно, че е готово да чуе още. Джеви караше огромен пикап Форд от 1978 година. Най-голямото превозно средство, което Нейт бе видял до сега в Корумба. Беше готов за джунглата, с големи гуми и лебедка на предната броня, дебели решетки пред фаровете, тъмнозелен на цвят. Без климатик. Машината зарева по улиците на Корумба. Джеви намаляваше скоростта съвсем малко на червен светофар, не обръщаше никакво внимание на знака стопи, общо взето, тероризираше другите коли и мотоциклетите, които явно се стремяха да избегнат сблъсък с танка на Джеви. Гърнето на ауспуха бучеше, или бе пробито нарочно, или беше изгнило.
Двигателят вдигаше страхотен шум, а Джеви се чувстваше длъжен да говори през цялото време, докато стискаше волана като автомобилен състезател. Нейт не чуваше нищо. Усмихваше се и кимаше като идиот, докато полагаше усилия да запази равновесие, опрял крака в пода, стиснал с една ръка рамката на прозореца, а с другата куфърчето си. Очевидно обаче шофьорите се справяха отлично в тази система на движение, в която никой не обръщаше внимание на никакви правила, ако изобщо имаше такива. Нямаше катастрофи, нямаше премазани. Всички, включително и Джеви, успяваха да спрат или завият точно на време. На летището нямаше жива душа. Спряха пред малкия терминал и отидоха до единия край на пистата, където към земята бяха привързани 4 малки самолета. Около единия се въртеше пилотът и го подготвяше за полет. Джеви не го познаваше. Представиха се един на друг на португалски. Името на пилота прозвуча подобно на Милтън. Явно дружелюбен човек, но май предпочиташе да не работи в деня преди Коледа. Докато бразилците разговаряха, Нейт огледа самолета. Първото нещо, което забеляза, беше, че се нуждае от боя, а това само по себе си го изпълни с безпокойство. След като отвън беше в това състояние, можеше ли да се очаква, че вътре ще е нещо по-добро? Гумите бяха мазни. По асфалта около двигателя беше капало масло. Машината беше Cessna 206, едномоторна. Зареждането с гориво отне още 15 минути и постепенно се оказа, че намеренията за ранно тръгване пропадат, наближаваше 10. Нейт извади мобилния си телефон от дълбокия джоб на късите си панталони и се обади на Серджо. Завари го да пие кафе с жена си и да се готви за пазаруване и Нейт още веднъж се зарадва, че не е там, сред трескавата суматоха преди празника. Там било студено, валяло сняг. Нейт го увери, че все още е цял и невредим и че се чувства добре. Смяташе, че е успял да преодолее кризата. Бе се събудил, изпълнен с нова решимост и сила. Онова вчера беше само момент на слабост. Не го спомена пред Серджо. Би трябвало да го сподели с него, но защо да го безпокои сега? Докато говореха, слънцето се скри зад тъмен облак и на асфалта паднаха няколко дъждовни капки. Нейт не им обърна внимание. Пожела обичайната весела Коледа и прекъсна линията. След малко пилотът обяви, че е готов. Не се ли притесняваш малко? Попита Нейт водача си, когато качиха една раница и куфърчето му. Джеви се засмя и отговори. Няма страшно. Този човек има 4 малки деца и красива жена. Поне той каза така. Защо ще рискува живота си? Джеви възнамеряваше да изкара курс за пилоти, така че настоя да седне отпред, до Милтън. Нейт нямаше нищо против. Настани се на тясната седалка зад тях и закопча предпазния колан. Двигателят заработи доста неохотно, твърде обезпокоително според Нейт. Кабината беше гореща като пещ, докато Милтън не отвори прозореца. Въздушната струя от витлото им помагаше да дишат. Машината се задруса по асфалта към началото на пистата. Не беше проблем да получат разрешение за излитане, защото нямаше други самолети. Когато се отделиха от земята, ризата на Нейт се бе залепила за кожата му и по врата му се стичаше пот. Издигнаха се над града. Отгоре изглеждаше по-красив, къщите и улиците бяха спретнати, подредени. Центърът беше оживен, виждаха се коли, пешеходци. Милтън насочи машината на север, по течението на реката. Скоро Корумба остана назад. Имаше малки облаци, лека турбулентност. На 1000 метра височина преминаха през голям страховит облак и веднага след това пред очите им се разкри цялото величие на Пантанал. На изток и север се виждаше плетеница от десетки малки реки, които се виеха и вливаха една в друга и свързваха всяко блато с десетки други. Виждаха се огромни водни площи, чиято повърхност имаше различни оттенъци. Застоялите блата бяха тъмни, почти черни там, където имаше гъста подводна растителност. По-дълбоките води бяха зелени. Притоците влачеха червеникави наноси, а голямата река Парагвай преливаше и имаше цвят на разтопен шоколад. Докато в далечината, към хоризонта, всичката вода беше синя, а всичката земя – зелена. Нейт се взираше на изток и север, а Милтън и Джеви на предната седалка гледаха на запад, към планините в Боливия. Джеви го бутна, за да привлече вниманието му. Отвъд планините небето беше черно. След 15-минутен полет Нейт видя първата постройка. Беше ферма на брега на реката. Къщата беше малка и спретната, с задължителния червен керамиден покрив. На една ливада пасеше стадо бели крави.
Близо до къщата имаше въже с простряно пръне. Нямаше следи от цивилизацията, никакви автомобили, никакви телевизионни антени, никакви електрически стълбове. Недалеч от къщата имаше малка оградена градина, до която водеше отъпкана пътека. Самолетът навлезе в облак и фермата изчезна от очите им. Появиха се още облаци. Станаха гъсти и Милтън спусна машината на височина 1000 метра, за да остане под тях. Джеви му бе казал, че целта им е да огледат терена, така че трябваше да лети колкото е възможно по-ниско. Първото селище на индианците Глато се намираше на около час от Корумба. Леко се отклониха от реката и прилетяха над още една ферма. Джеви надраска кръг на картата пред себе си, свия и я подаде на Нейт. Тази фазенда се нарича Прата, каза той и посочи надолу. Всички ферми на картата имаха обозначени имена, сякаш бяха някакви огромни имения. Тази не беше много по-голяма от първата, която видяха. И тук имаше крави, две помощни постройки, малко по-голяма къща. Видя и дълга права ивица суша, това беше писта за кацане. Наблизо нямаше река, нямаше никакви пътища. Единственият достъп беше по въздуха. Милтън започваше сериозно да се тревожи заради черното небе на запад. Облаците се движеха на изток, а те летяха на север, така че срещата изглеждаше неизбежна. Джеви се обърна назад и извика. На Милтън не му харесва небето там. И на Нейт не му харесваше, но не той беше пилотът. Свира мене, защото не можеше да измисли никакъв друг отговор. Ще наблюдаваме как се развиват нещата още малко, каза Джеви. Милтън държеше да се прибират. Нейт искаше поне да зърне индианските селища. Все още таеше надеждата някак си да срещне Рейчел случайно, да я върне в Корумба, да седнат в някой приятен ресторант и да обсъдят завещанието на баща й, докато обядват. Вероятно щеше да се наложи да използва хеликоптер. При толкова много пари можеше да си го позволи. Ако Джеви успееше да открие селището и нужното място за кацане, щеше да наеме хеликоптер веднага. Беше се размечтал. Още една малка ферма, този път доста близо до реката. По стъклата на кабината започнаха да чукат дъждовни капки и Милтън спусна машината доста ниско. Вляво се виждаше внушителна планинска верига, реката се виеше през джунглите в подножието й. Бурята се спускаше към тях през билото на планината. Небето притъмня още повече, вятърът започна да друса малкия самолет. Изведнъж машината пропадна толкова рязко, че Нейт удари главата си в тавана на кабината. Обзе го ужас. Връщаме се, извика Джеви. Гласът му не беше толкова спокоен, колкото на Нейт му се искаше. Физиономията на Милтън беше каменна, но беше свалила вятърските тъмни очила, а по челото му бе избила пот. Самолетът се наклони силно надясно, на изток, после на югоизток, а когато смениха посоката, пред очите им се появи зловеща гледка, небето на Корумба също беше черно. Милтън не искаше да рискува. Смени курса на изток и каза нещо на Джеви. Не можем да се върнем в Корумба, извика Джеви след това. Милтън иска да намерим някоя ферма, да кацнем и да изчакаме да отмине бурята. Гласът му беше висок и тревожен, акцентът му се бе засилил. Нейт кимна, доколкото можа. Главата му се друсаше и клатеше, все още го болеше от удара в тавана. Стомахът му също започваше да се бунтува. В продължение на няколко минути изглеждаше, че самолетът ще спечели състезанието. Нейт бе уверен, че всеки самолет би могъл да изпревари една буря. Разтри темето си и реши да не гледа какво става назад. Сега обаче черните облаци приближаваха отстрани. Що за смахнат, малоумен пилот трябва да си, за да не провериш радара преди излитане. От друга страна, ако изобщо имаха радар, сигурно беше модел от преди 20 години и го изключваха за празниците. Дъждът продължаваше да барабани по обшивката на самолета. Вятърът виеше наоколо. Бурята ги настигна, задмина ги и започна да подмята малкия самолет като играчка. Близо две минути Милтън не беше в състояние да го управлява заради турбулентните потоци, все едно че яздеше побеснял жребец, а не пилотираше самолет. Нейт гледаше през прозореца, но вече не виждаше нищо, нямаше блата или зеленина, ферми и писти за кацане. Сви се на седалката, стисна зъби и се закле, че няма да повърне. Въздушна яма погълна самолета и го запрати 50 метра надолу за по-малко от 2 секунди. И тримата изкрещяха. Нейт изруга звучно, мамка му. Бразилците изпсуваха на португалски. Страхът бе обхванал и тримата.
Последва пауза, много кратка, в която въздухът беше неподвижен. Милтън бутна лоста за управление напред и самолетът се гмурна с носа надолу. Нейт се улови с две ръце за предната седалка и за първи път през живота си, надяваше се да и за последен, се почувства като камикадзе. Сърцето му биеше като обезумяло, а стомахът се бе качил в гърлото му. Затвори очи и се замисли за Серджо и за учителя по йога в клиниката, който го бе учил на медитация и молитви. Опита и двете, но се оказа непостижимо в падащ самолет. Смъртта можеше да дойде всяка секунда. Една гръмотевица изтрещя непосредствено над самолета като изстрел словна пушка в тъмна стая и ги разтърси до костите. Нейт имаше чувството, че тъпанчетата му са пукнати. Гмуркането приключи на 200 метра височина, когато Милтън успя да се пребори с ветровете и да стабилизира самолета. Оглеждай се за ферма. Извика Джеви и Нейт погледна през прозореца въпреки нежеланието си. Земята долу бушуваше от дъжда и вятъра. Дърветата се люлееха ужасно, водните повърхности изглеждаха бели от вълничките. Джеви се вторачи в картата, но бе загубил ориентация. Видимостта през косите талази на дъжда бе сведена само до няколко десетки метра. Земята почти не се виждаше. Вятърът духаше странично и подмяташе малкия самолет като хвърчило. Милтън се бе вкопчил в штурвала, Джеви отчаяно се озърташе вляво и вдясно. Нямаше да се предадат без съпротива. Нейт обаче се предаде, след като не виждаха земята, как биха могли да се приземят успешно. И това бе едва началото на бурята, най-лошото още не бе започнало. Това бе краят. Не би могъл да се пазари с Бог. Заради живота, който бе водил досега, заслужаваше тъкмо това. Всяка година в самолетни катастрофи загиваха стотици хора, той не беше по-добър от тях. Някъде долу само за миг зърна река и изведнъж си спомни алигаторите и анакондите. Ужаси се при мисълта, че могат да паднат в някое блато. Представи си, че е тежко ранен, но все още жив, че се опитва да оцелее, като с едната ръка се мъчи да накара проклетия сателитен телефон да заработи, а с другата се брани от гладни влечуги. Още една мълния разтърси кабината и Нейт реши да се бори в края на краищата. Заоглежда земята с напразната надежда да види ферма с писта за кацане. Мълнията за миг ги заслепи. Двигателят изпърпори и почти замря, после зарева отново. Милтън спусна машината още повече, на стотина метра, което при нормални обстоятелства не би било опасно, в пантанал, слава богу, нямаше възвишения и планини. Нейт пристегна предпазния колан още повече, след това повърна между коленете си. Не почувства срам, задето го направи, изпитваше единствено сковаващ ужас. Тъмнината ги обгърна плътно. Милтън и Джеви се друсаха на предната седалка и ругаеха. Картата върху коленете на Джеви беше напълно безполезна. Бурята продължаваше да си играе с тях най-безмилостно. Милтън намали височината още повече и започнаха да виждат отделни късчета земя. Изведнъж Нейт видя нещо бяло, посочи го и изрева. Крава! Крава! Джеви извика на Милтън. Спуснаха се още повече и прилетяха непосредствено над червен керамиден покрив. Джеви извика още веднъж и посочи надолу. Пистата изглеждаше твърде къса, опасна дори при хубаво време. Все едно. Нямаха избор. Ако се разбиеха, поне наблизо щеше да има хора. Забелязаха пистата твърде късно, така че Милтън направи завой, за да се приземи срещу посоката на бурята. Вятърът бе толкова силен, че самолетът сякаш увисна неподвижно във въздуха. Не се виждаше нищо. Нейт се наведе, за да огледа пистата, но не успя, дъждът обливаше стъклото плътно. Когато се спуснаха на 20 метра, един порив на вятъра отнесе машината в страни, но Милтън успя да я овладее. «Ваца! Ваца!» извика Джеви. Нейт разбра, че това означава крава, видя я. Минаха над нея. След това видя някакво момче с пръчка да тича по тревата, мокро до кости и изплашено. Видя и кравата да бяга от пистата. Джеви гледаше втренчено напред, устата му беше отворена, но не издаваше никакъв звук. Удариха се в тревата, но продължиха да се движат напред. Беше приземяване, не катастрофа и Нейт си помисли, че може и да не умрат. Един порив на вятъра издигна самолета на метър от земята, но след това пак докоснаха тревата. Ваца! Ваца! Витлото се вряза в голяма, любопитна, не по-мръдваща от мястото си крава. Самолетът се преобърна напред, стъклата се разхвърчаха навън, тримата мъже изкрещяха ужасени.
Нейт се събуди в странично положение, облян в кръв, изплашен до смърт, но все пак жив. Изведнъж осъзна, че още вали дъжд. Вятърът виеше в кабината на самолета. Милтън и Джеви бяха един върху друг, оплели крака и ръце, но след това зашаваха и се опитаха да се освободят. Нейт показа главата си през дупката на прозореца. Самолетът беше паднал на една страна, крилото беше счупено и затиснато под кабината. Навсякъде имаше кръв, но от кравата, не от хората. Дъждът, невероятно силен, бързо я отмиваше. Момчето с пръчката ги отведе в малък обор край пистата. Когато се скри от бурята, Милтън започна да мълви молитва към Светата Дева. Нейт се взря и се присъедини към молитвите му. Нямаха сериозни наранявания. Челото на Милтън бе цепнато съвсем леко. Дясната китка на Джеви се подуваше. Болките щяха да се появят по-късно. Дълго време седяха в прахоляка, гледаха дъжда, слушаха вятъра и си мислеха за това, което би могло да стане, без да говорят. 13. Собственикът на кравата се появи след около час, когато бурята започна да отихва, а дъждът бе спрял за момент. Беше бос, с избелели къси панталони и протрита памучна фланелка с емблемата на Чикаго Булс. Името му беше Марко и Марко не беше в празнично настроение. Човекът отпрати момчето и започна разпалена дискусия с Милтън и Джеви за стойността на една крава. Милтън се тревожеше повече заради самолета си, а Джеви за отеклата си китка. Нейт стоеше до прозореца и се питаше как и защо се бе озовал в бразилските пущинаци, в някакъв вонящ обор, целият подут и изподран, изпоцапан с кравешка кръв, в компанията на трима спорещи на чужд език мъже и безкрайно доволен, че е останал жив. Нямаше ясен отговор. Ако се съдеше по останалите крави, които пасяха наоколо, убитата им по сестрима едва ли бе струвала много. «Ще платя за проклетото животно», каза Нейт на Джеви. Джеви попита мъжа колко струва кравата. 100 реала, отговори мъжът. Приема ли кредитни карти? Попита Нейт, но шегата му остана неоценена. Ще платя. Беше готов да плати толкова само за да накара Марко да спре да опява. Когато уредиха сделката, мъжът се превърна в техен домакин. Заведе ги в къщата си, където ниска, босонога жена приготвяше обяд. Тя засия и се впусна в любезни приветствия. Поради очевидни причини гостите в Пантанал бяха голяма рядкост, а когато домакините разбраха, че Нейт е от щатите, извикаха децата. Момчето с пръчката имаше още две братчета. Майка им нареди да разгледат Нейт добре, защото бил американец. После взе ризите на мъжете и ги накисна в леген, пълен с дъждовна вода и сапун. Ядоха ориз и черен боб около малка маса, голи до кръста, без това да ги безпокои. Нейт се чувстваше горд с мускулите и плоския си корем. Джеви имаше тяло на щангист. Единствено тялото на горкия Милтън показваше признаци на бързо настъпващата средна възраст, но явно му беше все едно. Докато се хранеха, не говореха много. Ужасът от катастрофата все още бе свеж в паметта им. Децата седяха на пода недалеч, ядяха домашен хляб и ориз и не сваляха очи от Нейт. На четвърт миля от къщата имаше малка река, там беше моторната лодка на Марко, с която можеше да се стигне до река Парагвай за 5 часа. Може би имаше достатъчно гориво за пътешествието, може би не, но лодката просто не побираше всички. Когато небето се проясни, Нейт и децата отидоха до разбития самолет, за да вземе той куфърчето си. По пътя ги научи да броят до 10 на английски. Те пък го научиха да брои на португалски. Бяха симпатични хлапета, ужасно срамежливи в началото, но не задълго. Коледа е, припомни си Нейт. Дядо Коледа посещаваше ли Пантанал? По нищо не личеше да го очакват. Нейт остави куфърчето върху един пън в двора и се зае с сателитния телефон. Антената имаше диаметър около 30 см, а самият апарат беше не по-голям от преносим компютър. Бяха свързани с кабел. Нейт включи захранването и набра личния си код. После започна бавно да върти антената, докато улови сигнала от сателита Астерист, на стотина мили над Атлантика, близо до екватора. Силното писукане потвърди, че сигналът е мощен. Марко и семейството му се скупчиха около него и Нейт се зачуди дали изобщо някога са виждали телефон. Джеви му продиктува домашния номер на Милтън в Корумба. Нейт набра цифрите бавно и зачака с стаен дъх. Наближаваше един следобед. Ако тръгнеха с лодката, щяха да стигнат до река Парагвай малко преди мръкване и то, ако имаше достатъчно гориво.
След това трябваше да търсят помощ по голямата река, а това щеше да отнеме часове. Ако се окажеше, че няма гориво, трябваше да останат в пущинаците Бог знае колко време. Джеви не бе отхвърлил този вариант веднага, но и никой не държеше на него. Имаше и други пречки. Марко не искаше да тръгва толкова късно, обикновено, когато отиваше до голямата река, за да търгува, тръгваше рано сутринта. Имаше шанс да намери гориво при някакъв съсед, на час път, но това далеч не беше сигурно. Да. Чу се женски глас по високоговорителя и всички се усмихнаха. Нейт подаде слушалката на Милтън. Милтън каза здравей на жена си и се впусна в тъжен разказ за случилото се. Джеви започна да превежда на Нейт шепнешком. Децата се удивляваха, че знае английски. Разговорът стана напрегнат, после Милтън изведнъж млъкна. Тя търси телефонен номер, обясни Джеви. След малко го продиктува, беше на някакъв познат, също пилот. Милтън обеща да се прибере за вечеря и затвори. Пилотът не си беше у дома. Жена му обясни, че заминал за Кампо Гранде по работа и че го очаква чак вечерта. Милтън ни каза къде се намира и тя му даде още телефонни номера, където евентуално би могъл да го намери. Кажи му да говори по-бързо, каза Нейт, докато набираше следващия номер. Батерията няма да издържи дълго. Никой не отговори. След още едно обаждане чуха гласа на пилота, който обясни, че самолетът му бил на ремонт. Тогава сигналът прекъсна. Облаците бяха все така черни. Нейт погледна към небето стъписан. Милтън беше готов да избухне в сълзи. Преваля бързо, хладен дъждец, под който децата си играеха, докато възрастните седяха мълчаливо на верандата и ги наблюдаваха. Джеви имаше още един план. В Корумба имаше казарма. Самият той не бе служил в нея, но тренираше вдигане на тежести заедно с някой от офицерите. Когато небето отново се изясни, всички се скупчиха до телефона. Джеви се обади на свой приятел, който му даде нужните телефонни номера. Армията разполагаше с хеликоптери, в края на краищата бяха преживели самолетна катастрофа. Първият номер не отговори. Вторият отговори и Джеви започна да обяснява ситуацията. Нейт го наблюдаваше помръкнал. Не разбираше и дума от това, което чуваше, но видът на Джеви беше достатъчно изразителен, усмивки и мръщене, увещания и молби, смутени паузи, повтаряне на вече казани неща. «Ще се обади на командира си», каза Джеви, когато прекъсна линията. «Иска да се свържим с него след час». Един час при тези обстоятелства беше като една седмица. Слънцето се появи отново и започна да напича мократа трева. Въздухът беше ужасно влажен. Все още гол до кръста, Нейт започна да усеща, че кожата му изгаря. Скриха се на сянка под едно дърво. Домакинята провери ризите им, но те все още бяха мокри, защото, докато валеше, бяха останали прострени навън. Джеви и Милтън бяха доста по-мургави от него и не се притесняваха от слънчевите лъчи. Марко също. Тримата отидоха да огледат разбития самолет, а Нейт остана на сянка под дървото. Ставаше все по-горещо. Почувства умора и му мина през ум, че би могъл да подремне, само че децата имаха други планове. Най-накрая научи имената им, най-големият беше Луис, момчето с пръчката, което беше подгонило кравата от пистата секунди преди да се приземят, Оли беше средният, а най-малкият беше Томас. Нейт извади разговорника от куфърчето си и се зае да преодолява езиковата бариера. «Здравей, добър ден, как си, как се казваш?» Децата повтаряха на португалски, за да може той да усвои произношението, после всичко се повтаряше обратно. Джеви се върна с картите и се обадиха на офицера. Армията може би щеше да прояви някакъв интерес. Милтън посочи картата и заяви ентусиазирано. Ферма Есперанца. Ентусиазмът му обаче секна само след секунди, когато линията прекъсна. Не може да открие шефа си, каза той на английски, като се опитваше да не изглежда посърнал. Коледа е. Коледа в Пантанал. 35 градуса на сянка, невероятна влага. Палещи слънчеви лъчи без никакви защитни средства. Насекоми без препарати против тях. Весели деца без надежда да получат подаръци. Без музика, защото нямаше електричество. Без коледна елха. Без лакомства, вино, шампанско. Това е приключение, повтаряше си Нейт. Къде е чувството ти за хумор, бе, човек? Прибра телефона в куфърчето и го затвори. Милтън и Джеви отново отидоха при самолета. Домакинята се прибра в къщата. Марко имаше някаква работа в задния двор. Нейт се скри на сянка.
Мислеше си колко хубаво би било да можеше да чуе поне един куплет от Бяла Коледа, докато отпива нещо газирано. След малко се появи Луис, водеше три коня, кранти, каквито Нейт не бе виждал през живота си. Единият имаше седло, жестоко на вид приспособление от кожа и дърво, сложено върху оранжево кече. Седлото беше за Нейт. Луис и Оли се метнаха на голите гърбове на конете без никакво усилие. Нейт огледа третия кон. Онде? Попита. Къде? Луис посочи пътеката към реката, където Марко държеше лодката си. Защо не? Това беше приключение. Какво друго можеше да прави, докато чака? Свали ризата си от въжето и успя да възседне коня, без да се нарани. Към края на октомври в клиниката ги бяха извели на разходка с коне, бяха неколци на пациенти, за да се насладят на красивата есен в планината. След това задникът и бедрата го боляха цяла седмица, но пък бе преодолял страха си от зверовете. До някъде. След няколко опита успя да мушне краката си в стремената и спъна юздата толкова силно, че конят не искаше да помръдне. Момчетата почакаха развеселени, после подкараха в тръст. Конят на Нейт тръгна след тях доста бързо, така че се наложи Нейт да дръпне юздата, за да го забави. Момчетата се върнаха, за да бъдат до него. Пътеката минаваше през една ливада и после завиваше, така че къщата скоро се скри от очите им. Напред имаше вода, блато като десетките, които бяха видели от самолета. Момчетата не се притесниха ни най-малко, въпреки че пътеката минаваше по средата му. Бяха минавали по нея многократно, така че дори не намалиха темпото. В началото водата беше дълбока няколко сантиметра, после половин метър, после стигна до стремената. Разбира се, момчетата бяха боси и кожата на краката им беше като гьон, така че водата и нещата, които може би се криеха в нея, не ги притесняваха изобщо. Любимите маратонки на Нейт обаче подгизнаха. Навсякъде в пантанал беше пълно с пирани, малките кръвожадни рибки с остри като бръсначи зъби. Нейт реши, че е по-добре да се върнат, но не знаеше как да го каже. По лицата на момчетата нямаше и следа от тревога. Когато водата достигна до гърдите им, само леко забавиха темпото. След още няколко крачки Нейт отново видя краката си. Излязоха от блатото и продължиха нататък по пътеката. Минаха покрай стара паянтова ограда и полуразрушена постройка. Пътеката стана по-широка. Явно преди години фермата е била по-голяма, с повече добитък и работници. От информацията на Джош Нейт бе научил, че първите бели заселници са дошли в Пантанал преди повече от 200 години и от тогава почти нищо не се бе променило по тези места. Хората живееха в почти пълна изолация. Нямаше съседи, нямаше други деца. Замисли се за училище и образование. Дали тези деца щяха да побегнат от тук, когато пораснат, за да си търсят работа в Корумба, или щяха да останат, за да отгледат следващото поколение фермери? Дали Марко и жена му бяха грамотни? Те ли учеха децата си да четат и пишат? Трябваше да попита Джеви. Отпред се появи още едно блато, по-голямо, вероятно по-дълбоко. От водната повърхност стърчаха гнили клони. Разбира се, пътеката и тук минаваше точно по средата. Беше дъждовният сезон и водата бе заляла почти всичко. Вероятно през сухите месеци блатото щеше да пресъхне, така че да не буди страх у новаците, тръгнали по пътеката на кон. Тогава можеш да дойдеш пак, каза си той. Как ли пък не? Конете продължаваха напред като машини, без да обръщат никакво внимание на водата, която се плискаше в коленете им, само леко намалиха темпото. Когато бедрата на Нейт се намокриха, Оли посочи нещо вдясно между два гнили пъна, които се издигаха над водата. Нейт се обърна и видя голямо черно влечуго. Я царе, обясни Оли, сякаш Нейт искаше да знае. Алигатор. Нейт беше сигурен, че изпъкналите очи следят специално него. Сърцето му се разтоптя неспокойно, прииска му се да извика за помощ. Луис се обърна и се ухили, защото знаеше, че гостът им е примрял от ужас. Нейт също се усмихна, сякаш бе страшно развълнуван, че най-накрая е получил възможност да види крокодил от такова малко разстояние. Стана още по-дълбоко и сега конете надигаха глави, за да ги държат над повърхността. Нейт пришпори своя под водата, но животното не реагира. Алигаторът бавно се потопи, докато отгоре останаха само очите му, после тръгна напред към тях и изчезна под водата. Нейт измъкна крака от стремената и ги сви към гърдите си, като едва пазеше равновесие на седлото. Момчетата извикаха нещо и се разсмяха. На Нейт му беше все едно.
След това минаха средата на блатото и стана по-плитко. Когато излязоха на сухо, Нейд въздъхна облегчено и му стана смешно. Можеше да пробута тази случка някой ден, когато разказваше патилата си у дома. Имаше много приятели, любители на силните усещания, които пътуваха къде ли не, и знай за тънтените краища на света, а след това нижеха истории и се правеха на интересни. Мнозина от тях с удоволствие биха похарчили десетина хиляди долара, за да дойдат да снимат змии и алигатори в Пантанал. Реката явно беше по-далеч, отколкото бе смятал, и Нейт реши, че е време да се връщат. Извика на децата и им посочи часовника си. Луис ги поведе обратно към фермата. Най-накрая се обади самият командир. Джеви поговори с него за общите им познати от армията, а в това време индикаторът на батерията започна тревожно да мига. Скоро телефонът щеше да излезе от строя. Нейт го посочи. Джеви обясни, че повече няма да имат възможност да се обаждат. Никакъв проблем. Имало готов хеликоптер, в момента събирали екипажа. Попита ги какви са раните им. Вътрешни, отговори Джеви и погледна към Милтън. Според военните пилоти фермата беше на 40 минути полет с хеликоптер. Шефът обеща хората му да пристигнат след един час. Милтън се усмихна за първи път. Мина един час и оптимизмът им започна да се изпарява. Слънцето бързо клонеше на запад, скоро щеше да мръкне, а да ги спасяват през нощта беше немислимо. Въртяха се около разбития самолет, по който Милтън и Джеви бяха работили непрекъснато през целия следобед. Бяха махнали счупеното крило и витлото. Единият колесник беше изкривен, но не беше счупен, така че нямаше нужда да се сменя. Тревата наоколо все още беше червеникава от кръвта на убитата крава. Марко и жена му бяха успели да разфасоват животното. Остатъците бяха захвърлили в храсталаците. Според Джеви, Милтън възнамеряваше да се върне веднага, щом успееше да намери здраво крило и ново витло. На Нейт подобна операция му се струваше невъзможна, трябваше да превози такова голямо крило на лодка, която е достатъчно малка, за да може да се движи по рекичките наоколо, после да го пренесе през блатата. Това си беше негов проблем. В момента Нейт имаше други тревоги. Жената на Марко донесе кафе и хрупкави сладки. Седнаха пред обора и забъбриха. Трите деца се бяха лепнали за Нейт, сякаш се страхуваха, че може да си отиде. Мина още един час. Томас, най-малкият, първи чу бученето. Каза нещо, после стана и посочи с ръка. Всички се ослушаха. Звукът се усили и скоро никой не се съмняваше, че приближава хеликоптер. Изтичаха в средата на пистата и впериха очи към небето. Машината се приземи и от нея изскочиха четирима войници. Нейт приклекна до момчетата и им даде по 10 реала. Пожела им весела Коледа, прегърна ги едно по едно, грабна куфърчето си и хукна към хеликоптера. Джеви и Нейт махаха на семейството, докато се издигаха. Милтън бе твърде заед да благодари на екипажа. Когато се извисиха над блатата, на изток вече беше тъмно. Беше тъмно и когато прелетяха над Корумба половин час по-късно. От високо градът беше много красив, къщите, улиците, празничното осветление. Приземиха се в казармата западно от града, разположена на висок бряг над реката. Посрещна ги шефът и веднага го обсипаха с благодарности. Той беше изненадан, че не са ранени по-сериозно, и беше доволен, че всичко е приключило благополучно. Изпрати ги с военен джип, каран от редник. Влязоха в града и машината рязко спря пред малка бакалничка. Джеви влезе вътре и се върна с три бутилки бира. Подаде едната на Милтън, другата на Нейт. След миг колебание Нейт отвори бирата и я надигна. Беше студена, резлива и страшно вкусна. А и беше Коледа, дявол да го вземе. Щеше да се справи. Докато се друсаше на задната седалка на джипа по прашните улици с бутилка бира в ръка, осъзна какъв късмет е имал, че изобщо е жив. Преди около 4 месеца бе опитал да се самоубие. Преди 7 часа бе оцелял след самолетна катастрофа. Така или иначе обаче, през този ден не бе постигнал нищо. Рейчел Ейн бе също толкова далеч, колкото и преди злощастното пътуване. Най-напред спряха пред хотела. Нейт пожела на всички весела Коледа, качи се в стаята си и стоя под душа цели 20 минути. В хладилника имаше 4 кутии бира. Изпи ги в продължение на един час, като след всяка уверяваше сам себе си, че това не е началото на ново пропадане. Нямаше да има срив. Владееше се. Беше се измъкнал от смъртта, защо да не посрещне празника както подобава. Никой нямаше да разбере.
Можеше да устои. Освен това трезвеността никога не бе работила за него. Щеше да докаже на самия себе си, че може да се справи с малко алкохол. Никакъв проблем. Някоя и друга бира. Какво толкова? Събуди го телефонът и трябваше да мине малко време, преди да се обади. Нямаше остатъчен ефект от бирата, освен чувството за вина, но преживяването с самолета не беше минало съвсем безнаказано. На врата, раменете и кръста му вече се бяха появили тъмносини ивици от предпазните колани на седалката. На главата му имаше две подутини, помнеше как се бе получила едната, но не и другата. Коленете му се бяха ударили в седалката отпред и сега го боляха за разлика от предния ден. Ръцете и вратът му бяха почервенели от слънцето. Весела Коледа, чу глас. Валдир. Наближаваше 9. Благодаря, отвърна Нейт. На теб също. Как се чувстваш? Добре, благодаря. Е, хубаво. Снощи ми се обади Джеви и ми разказа какво е станало. Милтън трябва да е побъркан, за да лети в бурята. Никога повече няма да го използвам. Нито пък аз. Наистина ли си добре? Да. Имаш ли нужда от лекар? Не. Джеви ми каза, че според него си добре. Така е. Имам само няколко синини. Валдир млъкна за малко, колкото да превключи скоростите. Днес след обед у дома ще има малко парти. Само семейството ми и няколко приятели. Искаш ли да дойдеш? Поканата прозвуча малко сковано. Нейт не можа да прецени дали това е така, защото Валдир го кани само от учтивост, или защото английският му не е достатъчно добър. Много ти благодаря, отговори Нейт, но имам да чета ужасно много материали. Сигурен ли си? Да, благодаря ти. Е, добре. Имам една хубава новина. Вчера успях да наема корабче. Никак не му беше трудно да премине от поканата към корабчето. Добре. Кога тръгвам? Може би утре. В момента го подготвят. Джеви го познава добре. Нямам търпение да тръгна по реката, каза Нейт. Особено след вчера. Валдир разказа надълго и на широко как се е пазарил с собственика, известен скъперник, който първоначално поискал по 1000 реала седмично, но после се споразумели за 600. Нейт слушаше, но му бе все едно, наследството на Фелан можеше да поеме такива разходи. Валдир се сбогува и пак пожела весела Коледа. Маратонките му още бяха мокри, но ги обува преки това, след като облече фланелка и къси панталони. Искаше да се опита да побяга малко, имаше нужда от движение, от физическо усилие и свеж въздух. Ако не успееше заради болките, просто щеше да се поразходи. Докато крачеше из стаята, видя празните кутии от бира в кошчето за буклук. По-късно щеше да мисли за снощи. Това не беше подхлъзване и нямаше да доведе до нова криза. Предния ден целият живот се бе изнизал пред очите му, което бе променило нещата значително. Можеше да умре. Сега всеки ден беше подарък, трябваше да се наслаждава на всеки миг. Защо да не се порадва на малкото удоволствие в този живот? Малко бира, малко вино, нищо по-силно. Защо не? Без никакви наркотици. Това му звучеше познато. Бе преживявал тези заблуди. Нейт глътна две хапчета за главоболие и намаза откритите части на тялото си с крем против слънчево изгаряне. После слезе в фоайето. Телевизорът работеше, но никой не го гледаше. Беше пусто. Момичето на рецепцията му се усмихна и го поздрави с добро утро. Тежката, лепкава горещина вече нахлуваше през отворените стъклени врати. Нейт спря пред рецепцията, за да си налее малко кафе, термосът беше на плота, до него имаше малки картонени чашки, мушнати една в друга. Две глътки, и започна да се поти още преди да излязъл на улицата. На тротуара се опита да се протегне, но изпита болка в мускулите, а коленете му сякаш бяха блокирали. Нямаше да може да бяга. Щеше да е добре, ако успееше да походи, без да куца. Никой не го гледаше. Магазините бяха затворени, а по улиците не се мяркаше жива душа, както и бе очаквал. След две пресечки фланелката вече бе залепнала за гърба му. Имаше чувството, че е в сауна. Авенида Ронон беше последната асфалтирана улица по протежението на реката. Вървя по нея дълго, докато мускулите му неохотно се отпуснаха, а ставите престанаха да го болят. Стигна до същия малък парк, който бе видял преди два дни, на 23-ти, когато хората се бяха събрали да слушат музика и коледни песни. Някои от сгъваемите столове все още бяха там. Отиде до масата за пикник и се огледа, за да види невръстния продавач на наркотици, но наоколо нямаше никой.
Разтри леко коленете си и се вгледа в зеленината на Пантанал, която се простираше на такава огромна площ. Величествено усамотение. Замисли се за децата, Луис, Оли и Томас, малките му приятели, които имаха по 10 реала в джобовете си, но нямаха никаква възможност да ги похарчат. За тях Коледа не означаваше нищо. Всички дни бяха еднакви. Някъде там в необятните блата беше и Рейчел Лейн, смирената Божия служителка, която скоро щеше да се превърне в една от най-богатите жени на света. Как ли щеше да реагира на новината, ако успееше да я открие? Как щеше да реагира, когато го види американец, адвокат, който е успял да стигне до нея? Възможните отговори го накараха да се почувства зле. За първи път му мина през ум, че Трой може би наистина е бил смахнат. Човек с нормален, рационален ум би ли завещал 11 милиарда на същество, за което богатството не означава нищо? На жена, която никой не познаваше, включително и подписалият завещанието. Постъпката му се струваше безумна, още повече сега, когато беше в Пантанал и се взираше в джунглата на 3000 мили от дома. За Рейчел бяха успели да научат малко. Майка Ивлин Кънингам била от градчето Делхи в щата Луизиана. 19 годишна отишла в Батана Руш и постъпила на работа като секретарка в компания, занимаваща се с проучвания на находища от природен газ. Компанията била собственост на Трой Фелани при едно от честите му посещения там той я забелязал. Очевидно е била красива, но също така и наивна поради провинциалното си възпитание. Като истински лешояд Трой нанесъл удара си светкавично и само след няколко месеца Ивлин открила, че е бременна. Това било през 1954 година. През ноември същата година хората на Трой уредили тихо мълком Ивлин да бъде приета в католическата болница в Ню Орлианс, където на втори била родена Рейчел. Ивлин изобщо не видяла детето. С помощта на много адвокати и силен натиск Трой успял да уреди детето да бъде осиновено веднага от някакъв пастор и жена му в Калиспел, Монтана. По онова време Трой купувал медни и цинкови рудници в щата, така че имал нужните контакти чрез компаниите си там. Осиновителите не знаели кои са истинските родители на детето. Ивлин не искала дъщеря си, нито пък след това искала да има нещо общо с Трой Фелан. Дали и 10 000 долара из тях тя се върнала в Делхи, където, както можело да се очаква, слуховете за греховете и вече я очаквали. Отишла да живее при родителите си и те търпеливо зачакали да отмине бурята. Но бурята не отминавала. С типичната за малките провинциални градчета жестокост местните жители изолирали Ивлин от хората, от които се нуждаела най-много. Постепенно престанала да излиза от дома си, след това и от полутъмната си спалня. Именно там, в самотата си, започнала да мисли за дъщеря си. Взела да пише писма на Трой, но не получила отговор на нито едно от тях. Някаква секретарка ги прибирала и след това те изчезвали. 2 седмици след самоубийството на Трой детективите, наети от Джош, ги бяха открили заровени в личния му архив. С годините Ивлин пропадала все по-дълбоко в бездната си. Приказките в градчето понамалели, но не престанали напълно. Появата на родителите и в църквата или в магазина винаги предизвиквала шушукания и погледи, така че след време те също се оттеглили в усамотение. Ивлин се самоубила на 2 ноември 1959 година, на 5-ия рожден ден на Рейчел. Отишла с колата на родителите си до един мост край града и скочила от него. Некрологът и репортажът за смъртта и от местния вестник също бяха попаднали в личния архив на Трой. За детството на Рейчел се знаеше твърде малко. Пасторът и мисис Лейн се местили 2 пъти, от Калиспел в Бат, после в Хелена. Той умрял от рак, когато Рейчел била на 17. Няма ли други деца? Поради причини, които само той би могъл да обясни, Трой решил отново да се появи в живота й, когато завършвала гимназията. Може би изпитвал някаква вина. Може би се безпокоял, че няма да може да си позволи да учи в колеж. Рейчел знаела, че е осиновена, но никога не била проявявала интерес към истинските си родители. Не се знаеха подробности, но бе известно, че Трой се е срещнал с Рейчел през лятото на 1972 година. 4 години след това бе завършила университета в Монтана. След това в биографията й се появяваха бели полета, пропуски, които никакво разследване не беше в състояние да запълни. Нейт подозираше, че само 2 личности са могли да документират отношенията им както трябва. Едната беше мъртва. Другата живееше някъде наоколо, край бреговете на една от хилядите реки.
Опита се да потича, но се отказа заради болката. И ходенето беше достатъчно трудно. Минаха две коли, започнаха да се появяват хора. Ревът се разнесе изведнъж, някъде отзад, и преди да успее да реагира, го застигна. Джеви натисна рязко спирачки и закова край бордюра. Бомдя! Изрева той с цяло гърло, за да надвика мотора. Нейт кимна. Бомдя! Джеви завъртя ключа и шумът утихна. Как се чувстваш? Разнебитен. А ти? Няма проблеми. Момичето на рецепцията ми каза, че си излязъл да тичаш. Ела да се повозим. Нейт предпочиташе да тича, дори и с болки, вместо да се вози Джеви, но сега нямаше голямо движение и едва ли щеше да е толкова опасно. Минаха през центъра, шофьорът продължаваше да не обръща внимание на светофарите и пътните знаци. Когато пресичаше кръстовища, дори не се оглеждаше вляво и вдясно. Искам да видиш корабчето, каза Джеви след малко. Ако беше пострадал при вчерашното приземяване, въобще не му личеше. Нейт само кимна. В източния край на града имаше нещо като пристан в подножието на стръмен бряг до устието на малък приток, чиято вода беше мътна и с цвят на машинно масло. На повърхността се клатушкаше тъжна сбирщина корабчета и лодки, някои зарязани там преди десетилетия, други занемарени и неизползвани. Две явно служеха за превозване на добитък, защото палубите им бяха разделени на кални дървени ясли. Ето го, каза Джеви и посочи към реката. Паркираха на улицата и тръгнаха към брега. Видяха няколко рибарски лодки, ниски и малки, чиито собственици или идваха, или си отиваха, Нейт не можеше да прецени. Джеви извика нещо на двама от тях, а те в отговор подхвърлиха някаква шега. Баща ми имаше корабче, обясни Джеви. Някога идвах тук всеки ден. Къде е той сега? Попита Нейт. Удави се при една буря. Чудесно, помисли си Нейт. Бурите тук могат да те застигнат и във въздуха, и във водата. До тяхното корабче се стигаше по провиснало парче дебел шперплат. Спряха за малко на брега, за да огледат Санта Лора. Харесва ли ти? Попита Джеви. Не знам, отвърна Нейт. Със сигурност изглеждаше по-добре от лодките за добитък. В задната част се чуваха удари с чук. Една буя щеше да му се отрази много добре. Беше дълго поне 30 метра, с две палуби и стъпала към мостика. Беше по-голямо, отколкото Нейт бе очаквал. Ще бъда само аз, нали? Попита той. Да. Никакви други пътници. Не. Само ти, аз и един помощник, който освен това умее да готви. Как се казва? Уели. Шперплатът проскърца, но не се счупи. Корабчето се потопи малко, когато стъпиха на борда. На кърмата бяха сложени варели с дизелово гориво и вода. Минаха през малка врата, слязоха по две стъпала и се оказаха в каютата, в която имаше 4 койки с бели чершафи и тънко парче пореста гума вместо дюшек. Натъртените мускули на Нейт се свиха в спазъм при мисълта, че ще трябва да спи на това нещо цяла седмица. Таванът беше нисък, прозорците, затворени и първият и най-важен проблем бе, че нямаше климатична инсталация. Каютата беше като пещ. Ще вземем вентилатор, каза Джеви, сякаш прочел мислите му. Когато корабчето се движи, не е толкова лошо. Беше невъзможно да повярваш на такова нещо. Тръгнаха странично по тясното коридорче към кърмата, минаха по край кухнята, където имаше умивалник и газова печка, през машинното и стигнаха до малка баня. В машинното завариха изпоцапан, гол до кръста мъж, който се потеше обилно и гледаше втренчено голям гаечен ключ, сякаш току-що ключът го бе обидил. Джеви познаваше мъжа и успя да каже каквото не трябва, защото помещението се изпълни с остри думи. Нейт отиде на кърмата и видя, че за Санта Лора е привързана малка алуминиева лодка с външен мотор и весла. Изведнъж си представи как Джеви се плъзгат по плитките блата сред алигатори и гнили клони, за да ударят на поредния камък. Приключението ставаше все по-голямо. Джеви се засмя и напрежението спадна. Той също излезе на кърмата и каза. Трябва му маслена помпа, но магазинът днес е затворен. А утре? Няма проблем. За какво е тази малка лодка? За много неща. Изкачиха се по стъпалата към мостика и Джеви огледа руля и приборите за управление. Зад мостика имаше тясна каюта с две койки. Джеви и помощникът щяха да се редуват да спят тук. По-назад имаше друга палуба, съвсем малка, скрита под светло-зелен сенник. По дължината й беше окачен много удобен на вид хамак, който веднага привлече погледа на Нейт.
това е за теб, каза Джеви и се усмихна. Ще имаш предостатъчно време да четеш и спиш. Чудесно, отвърна Нейт. С това корабче понякога се возят туристи, най-често германци, които искат да разгледат Пантанал. Ти бил ли си на него като капитан? Да, няколко пъти, преди години. Собственикът не е приятен човек. Нейт седна внимателно на хамака, после завъртя на търтените си крака, за да се качи. Джеви го бутна, за да го залюлее, и отиде отново да поговори с машиниста. 15. Мечтите на Лилиан Фелан за приятна, уютна коледна вечер рухнаха, когато трой младши се появи късно, пияни в разгара на поредния гаден скандал с Биф. Пристигнаха по-отделно, с две нови Поршета в различен цвят. Скандалът се разрасна още повече, когато Рекс, който също бе изпил няколко питиета, се скара на брат си, че е развалил празника на майка им. Къщата се напълни. Бяха дошли и четирите деца на Лилиан, трой младши, Рекс, Либигейл и Мелрос, както и 11-те и внуци заедно с група приятели, повечето от които не бяха специално поканени. Подобно на родителите си, внуците на Фелан също се бяха здобили с нови симпатизанти и приятели след смъртта на дядо си. До пристигането на трой младши празникът беше чудесен. Разменяха се прекрасни подаръци както никога досега. Бяха купували, без да се замислят за цените, луксозни облекла, бижута, електронни дрънкулки, дори картини. В продължение на няколко часа парите бяха извадили на повърхността най-доброто от тях. Щедростта им нямаше граници. Завещанието щеше да бъде прочетено само след два дни. Съпругът на Либигейл, рокерът Спайк, с когото тя се бе запознала в клиниката за наркомани, опита се да се намеси в караницата между трой младши и Рекс, при което трой младши го напсува и го нарече тлъсто хипи с прояден от наркотиците мозък. Това обиди Либигейл, която на свой ред нарече Биф уличница. Лилиан изтича в спалнята си и се заключи вътре. Внуците и приятелите им слязоха в сутерена, където някой се бе сетил да остави из студена бира. Мелрос, която беше най-разумната и със сигурност най-уравновесена от четиримата, успя да убеди братята си и Либигейл да престанат да крещят и да седнат на различни места. Разделиха се на малки групи, някои във всекидневната, други в гостната. Настъпи напрегнато примирие. Адвокатите не бяха помогнали кой знае колко. Сега работеха в екипи, както казваха, защитаваха по най-добрия възможен начин интересите на всички наследници на Трой Фелан. Освен това прекарваха часове наред в угодничене и търсене на начин да заделят по-голямо парче от тортата за себе си. Съществуваха 4 обособени армии адвокати, 6, ако се брояха и тези на Джин и Рамбъл, които работеха трескаво. Колкото повече време наследниците на Фелан прекарваха с адвокатите си, толкова повече губеха доверие един в друг. След едночасово примирие Лилиан се появи и огледа бойното поле, после, без да каже каквото и да било, отиде в кухнята, за да приготви вечерята. Сега вече можеше да се мисли за бюфет. Можеха да се хранят на смени, да идват на групи, да пълнят чиниите си и да се връщат по местата си. Така в края на краищата първото семейство на Фелан успя поне да вечеря спокойно на Коледа. Трой младши хапна шунка и картофи при барчето до близкия край на верандата. Бив беше с Лилиан в кухнята. Рекс и жена му, стриптизьорката Амбър, хапнаха пуйка в спалнята, докато гледаха футболен матч по телевизията. Либигейл, Мелрос и съпрузите им седнаха в гостната с подноси на коленете. Внуците и приятелите им отнесоха замразени пици в сутерена, където бирата не преставаше да се лее. Членовете на второто семейство изобщо не празнуваха Коледа, поне не заедно. Джейни не обичаше този празник, така че избяга в чужбина, в Клостерс, Швейцария, където се събираха хубавите хора от Европа, за да бъдат видени и да покарат ски. Бе взела с себе си един културист на име Ланс, който беше на половината на нейните години, на 22, но въпреки това я придружаваше с удоволствие. Дъщеря и Джина бе принудена да прекара Коледа с роднините на мъжа си в Кънетикът, мрачна и безрадостна перспектива по принцип, но не и сега. Нещата се бяха променили рязко. За съпруга и Коди това бе триумфално завръщане в старото имение на фамилията край Уотербъри. Някога фамилията Стронг беше натрупала състоянието си в корабоплаването, но след няколко поколения лошо управление и роене реката от пари просто беше пресъхнала. Името и родословното дърво все още гарантираха достъп до подходящите училища и клубове, а браковете в фамилията все още получаваха значително внимание от страна на пресата.
Яслата обаче имаше определени размери, а от нея бяха зобали твърде много поколения. Бяха високомерни хора, горди с името, потеклото и акцента си и поне на повърхността заможни, макар че от семейното състояние не бе останало кой знае какво. Работеха в Нью-Йорк и Бостън и харчеха каквото печелеха, защото разчитаха на семейното богатство. Последният далновиден представител на фамилията явно бе съзрял края, защото бе основал фондове за образование, тежки, непробиваеми, старателно подготвени от армия адвокати, така че да устоят на атаките на бъдещите поколения Стронг. Атаки наистина имаше, но фондовете бяха издържали, така че за младите представители на семейството доброто образование все още бе гарантирано. Коуди бе започнал в Тафт, след това бе завършил криволяво Дортмунд, после се бе дипломирал като магистър по бизнес администрация в Колумбийския университет. Бракът му с Джина Фелан не бе приет добре от семейството предимно защото за нея беше втори. Фактът, че по онова време баща й притежаваше 6 милиарда, макар и да не беше в блестящи отношения с дъщеря си, бе улеснил приемането и в клана, но независимо от всичко членовете му винаги щяха да гледат на нея от високо, защото беше разведена, защото бе получила лошо образование в непрестижно учебно заведение и също така, защото Коуди беше станал малко странен. На Коледа обаче всички се бяха стекли да я посрещнат. Хората, които ненавиждаше, никога не и се бяха усмихвали толкова много, никога не бе имало толкова много сковани прегръдки и смутени целувки по бузите. Тя ги възненавиди още повече заради лицемерието им. След две питиета Коуди се разприказва. Мъжете се събраха около него във всекидневната и съвсем скоро някой попита. Колко? Той се намръщи, сякаш парите вече бяха бреме. Вероятно половин милиард. Каза го точно така, както бе репетирало дома пред огледалото в банята. Неколцина от мъжете зяпнаха от удивление. Други направиха гримаса, защото познаваха Коуди и всички бяха от фамилията Стронг, знаеха, че никога няма да видят и цент от тези пари. Всички тихо се пръскаха от завист. Скоро мълвата се изплъзна от групичката и жените, пръснати из цялата къща, също зашушукаха за парите. Майката на Коуди, спаружена дребна жена, чиито бръчки се появяваха, щом се усмихнеше, беше ужасена от долнопробното богатство. Това са първенюшки пари, каза тя на дъщеря си. Първенюшки пари, спечелени от скандален стар козел с три съпруги и ни с непрокопсани деца, нито едно от които не беше завършило свястно учебно заведение. Първенюшки или не, по-младите жени се разтрепериха от завист заради тях. Привиждаха им се частни самолети, къщи на морския бряг и страхотни семейни партита на далечни острови, попечителски фондове за племенници и племеннички, а може би и подаръци в брой. Парите размекнаха членовете на фамилия Стронг до толкова, че да приемат една аутсайдерка с топлина, каквато никога преди не бяха проявявали спрямо когото и да било. До точката на топене. Научиха ги на откритост и обичи създадоха една чудесна, мила коледна атмосфера. Късно след обед, когато семейството се събра около масата за традиционната вечеря, заваля сняг. Идеалната Коледа, възклицаваха членовете на фамилия Стронг. Джина ги ненавиждаше повече от всякога. Рамбъл прекара празника с адвоката си, при 600 долара на час, макар че нямаше да му ги вземе направо, а да ги разпръсне по другите сметки така умело, както само адвокат би могъл. Тайра също беше заминала в чужбина с млад жиголо. Вероятно беше на някой плаж, без горнище на Банския, а може би и без долнище, и не даваше пет пари какво прави 14 годишният ти син. Адвокатът Янси беше развеждан два пъти и имаше две момчета, близнаци на 11 години от втория си брак. Момчетата бяха изключително умни за възрастта си, Рамбъл беше удивително тъп за своята, така че тримата се забавляваха отлично с някакви видеоигри в спалнята, докато Янси гледаше футболен матч сам. Клиентът му щеше да получи задължителните 5 милиона долара на 21-я си рожден ден, но предвид степента му на зрелост и домашното му възпитание можеше да се каже, че сумата би се изпарила дори по-бързо, отколкото при другите потомци на стария Фелан. Янси обаче не се безпокоеше за някакви си жалки 5 милиона. Щеше да спечели дори повече от хонорари, когато Рамбъл получеше дела си от наследството. Адвокатът имаше други тревоги. Тайра беше наела отделна юридическа фирма, агресивна, с офиси недалеч от Капитолия, която имаше всички необходими контакти и връзки.
Тя беше само бивша съпруга, непряка потомка и нейният дял щеше да е много по-малък от този на Рамбъл. Новите адвокати, разбира се, си даваха сметка за това и настояваха пред Тайра да се отърве от Янси и да доведе младия Рамбъл при тях. За щастие майката не се интересуваше кой знае колко от детето Янси успяваше да манипулира малкия така, че да стои настрана от нея. Смехът на момчетата беше като музика за неговите уши. 16. Късно след обед той спря пред един деликатесен магазин на няколко пресечки от хотела. Просто се разхождаше по тротуара и видя, че е отворено. Влезе с намерението да си купи бира. Беше сам, на другия край на света. Беше Коледа и нямаше с кого да сподели празника. Самотата и потиснатостта го смазваха и той започна да се разкапва. Обхвана го самосъжаление. Видя подредените бутилки концентриран алкохол, пълни и запечатани, уиски, водка, джин, строени като войници в пъстри униформи. Устата му моментално пресъхна. Челюстта му увисна, а очите му се затвориха. Улови се затезгяха, за да запази равновесие, и с сгърчено от болка лице се замисли за Серджо, Джош, клиниката, бившите си съпруги и всички, на които бе причинявал такава болка всеки път, когато хлътваше в бездната на пиянството. Мислите забушуваха в главата му и имаше чувството, че ще припадне, когато дребният продавач каза нещо. Нейт се втренчи в него, прехапа устни и посочи към бутилките с водка. 2 за 8 реала. Всеки път беше различно. Понякога започваше бавно, постепенно, глътка тук, смръкване там, пукнатината в язовирната стена, която се разширяваше. Веднъж сам бе отишъл в центъра по детоксикация. Веднъж се бе събудил на легло, с система, включена във вените. Последния път една камериерка го бе открила в ефтина хотелска стая, $30 на ден, изпаднал в кома. Стисна книжния плик и тръгна решително към стаята си. По пътя заобиколи група запотени деца, които ритаха топка на тротуара. Толкова щастливи са децата, помисли си. Никакви тежести, никакъв багаж. Утрешният ден е просто следващата игра. След час щеше да се стъмни и Корумба постепенно се събуждаше за живот. Кафенетата по тротуарите отваряха, появиха се автомобили. В фоайето на хотела се чуваше музика, край езерцето свиреше оркестър и Нейт се зачуди дали да не отиде да послуша за последно. Но не отиде. Качи се в стаята си, заключи вратата и напълни висока пластмасова чаша след. Остави бутилките една до друга, отвори едната, наля бавно водката върху леда и се закле да не спре, докато не пресуши и двете. Джеви пристигна в 8 и зачака търговеца на резервни части. Слънцето беше високо, на небето нямаше никакви облаци. Тротуарите бяха нагорещени. Нямаше маслена помпа, поне не за този тип дизелови двигатели. Търговецът се обади на две места и Джеви подкара пикапа с гръм и трясък. Отиде до покрайнините на града в едно гробище за стари лодки, в чието двор се търкаляха останки от десетина корита. В магазина за части момчето извади доста износена, покрита с грес маслена помпа, увита в парче мръсно зебло. Джеви охотно плати за нея 20 реала. Върна се при Санта Лора. Зарадва се, когато видя, че Уели е пристигнал. Уели беше хлапе, още нямаше 18, но твърдеше, че разбира от речна навигация, че познава реките, че може да готви, да чисти и да прави всичко друго, което е необходимо при плаване. Джеви знаеше, че лъже, но това беше нещо обикновено за местните момчета, които търсеха работа по реката. Появи ли се мистер Орайли? Попита Джеви. Американецът ли? Попита Уели на свой ред. Да, американецът. Не. Не се е мяркал. Един рибар в малка дървена лодка подвикна на Джеви, но той не му обърна внимание, защото се бе замислил за други неща. Изтича по шперплатовия трап и се качи на борда. Отзад отново се разнесоха ударите на чук. Същият мърляв механик се бореше с двигателя. Беше се навел над него, гол до кръста, изпоцапан и плувнал в пот. Машинното беше като сауна. Джеви му подаде маслената помпа и той я пое с късите си груби пръсти. Двигателят беше 5 цилиндров и помпата трябваше да се монтира отдолу, в картера, малко под решетката на пода. Механикът свира мене сякаш за да покаже, че помпата може и да свърши работа, отпусна се бавно на колене и се зае да я монтира. Изсумтя нещо и Джеви му подаде един гаечен ключ. След малко помпата бе поставена на мястото си, а Джеви бе плувнал в пот. Понеже двамата се забавиха в машинното, Уели реши да отиде при тях и да ги попита дали имат нужда от него. Нямаха.
Гледай кога ще дойде американецът, каза му Джеви и избърса потта от челото си. Механикът продължи да руга и да мята гаечните ключове още половин час, след което обяви, че двигателят е готов. Запали го и в продължение на няколко минути следи налягането на маслото. Най-накрая се усмихна доволно и събра инструментите си. Джеви се върна до хотела, за да намери Нейт. Стеснителното момиче на рецепцията не беше виждало мистер Орайли. Позвани по телефона в стаята му, но никой не се обади. Не беше излизал. След дълги увещания най-сетне даде ключа. Вратата беше заключена, но веригата вътре не беше окачена, така че Джеви успя да влезе. Първото странно нещо, което видя, беше празното легло с разхвърляни завивки. След това видя бутилките, една празна се търкаляше на пода, другата беше наполовина пълна. Стаята беше много студена, защото климатикът работеше на пълни обороти. Мярна бос крак, приближи се и видя Нейт. Лежеше между леглото и стената, гол, с омотан около коленете чершав. Джеви подритна леко крака му и той помръдна. Поне беше жив. Заговори му и го бутна по рамото. След няколко секунди се чу стон. Глухо, болезнено издихание. Джеви коленичи върху леглото, наведе се, улови Нейт за ръцете и успя да го изтегли горе. Зави го. Още едно тежко стенание. Нейт лежеше по гръб, единият му крак беше на пода, очите му бяха подути, все още затворени, косата му беше разчорлена, дишаше бавно и мъчително. Джеви се втренчи в него. Момичето от рецепцията и камериерката надникнаха през полуотворената врата и Джеви им махна да си вървят. Заключи и взе празните бутилки. Време е да тръгваме, каза той, но не получи отговор. Вероятно трябваше да повика Валдир, за да докладва на американците, които бяха изпратили тук този пияница. Може би по-късно. Нейт. Извика той силно. Събуди се. Никакъв отговор. Ако не се съвземеше скоро, трябваше да повика лекар. Повечето хора биха умрели от бутилка и половина водка за една вечер. Може би организмът му бе натровен и наистина се нуждаеше от болница. Джеви отиде в банята и намокри една кърпа с студена вода, после я сложи на врата на Нейт. Нейт се размърда и отвори уста, за да каже нещо. Къде съм? Успя да изфъфли най-сетне. В Бразилия. В хотелската си стая. Жив съм. Почти. Джеви взе мократа кърпа и избърса лицето и очите му. Как се чувстваш? Попита той. Искам да умра, отвърна Нейт и протегна ръка към кърпата. Взе я, мушна единия и край в устата си и започна да го смуче. Ще ти донеса вода, каза Джеви, отиде до хладилника и извади бутилка минерална вода. Можеш ли да си вдигнеш главата? Не, изсумтя Нейт. Джеви започна да налива тънка струйка вода в устата му. Част от нея се изля по бузите и върху кърпата, но на Нейт му беше все едно. Главата му пулсираше, щеше да се пръсне от болка, въобще не можеше да проумее как изобщо е успял да се събуди. Отвори едното си око, дясното, съвсем малко. Клепачите на лявото бяха слепени. Светлината опърли мозъка му, в стомаха му се надигна някаква гадост и стигна до гърлото. С неочаквана бързина Нейт се обърна на четири крака и повърна. Джеви отскочи назад, после отиде да вземе още една кърпа. Остана за малко в банята, докато утихне кашлянето и давенето. Уговорката с Валдир беше да заведе мистер Орайли във вътрешността на Пантанал, да му помогне да намери човека, когато търси, после да го върне в Корумба невредим. За това трябваше да получи 1000 реала, добри пари, но той не беше нито медицинска сестра, нито бавачка. Корабчето беше готово, чакаше ги. Ако Нейт не беше в състояние да се справи без пазач, може би Джеви трябваше да си потърси друга работа. След като Нейт престана да повръща, Джеви го замъкна в банята под душа. Нейт се свлече на пластмасовия пот. Извинявай. Съжалявам. Повтаряше непрекъснато. Джеви го остави там, ако иска да се удави, все му беше едно. Върна се в стаята, свали мръсните чершафи, постара се да почисти, доколкото можа, после слезе долу, за да вземе кафе. Звезда, звезда, звезда. Уели чу пикапа на Джеви в два без нещо. Ревящата машина спря на брега и събуди задрямалите рибари. В първия момент не видя американеца. След малко главата му се надигна от седалката, очите му бяха скрити зад големи тъмни очила, на главата му беше нахлупена шапка с козирка. Джеви отвори вратата и помогна на мистер Орайли да слезе. Уели взе сака и куфърчето му. Американецът изглеждаше много болен, кожата му беше ужасно бяла, подгизнала от пот, беше толкова слаб,
че едва се държеше на краката си. Уели ги последва до Кея и им помогна да минат по паянтовия шперплатов трап. Джеви буквално пренесе американеца на ръце нагоре по стълбата към мостика, после по коридорчето до хамака на малката палуба. Сложи го да легне. След това Джеви запали двигателите, а Уели прибра въжетата. Какво му е? Попита момчето. Пияне. Едва 2 часа те, отбеляза Уели. Пияне от доста време. Санта Лора се отдели от Кея и бавно заплува срещу течението. Нейт наблюдаваше как градът се изнизва по край корабчето. Навесът отгоре беше от дебел избелял зелен брезент, опънат върху метална рамка. Хамакът му беше завързан за 2 от подпорите на навеса. Бе се залюлял съвсем слабо само при потеглянето. Все още му се гадеше. Опитваше се да не мърда. Искаше му се всичко да е абсолютно неподвижно. Корабчето се плъзгаше срещу течението съвсем бавно. Водната повърхност беше гладка. В момента нямаше вятър, така че Нейт можеше да лежи необезпокояван от нищо, да гледа брезента отгоре и да размишлява. Мисленето обаче му създаваше проблеми, защото му се виеше свят и го болеше главата. Съсредоточаването беше истинско предизвикателство. Преди да излезе от стаята си, се бе обадил на Джош. С торбичка лед на тила и кошчето за буклук между коленете, бе набрал номера и бе положил титанични усилия да звучи нормално. Джеви не беше казал на Валдир. Валдир не беше казал на Джош. Никой не знаеше, освен Джеви и двамата се бяха разбрали случилото се да си остане между тях. На борда нямаше да има алкохол и Нейт бе обещал да е трезвен до завръщането им. Как би могъл да намери пиячка в Пантанал? Ако Джош се тревожеше, това не личеше по гласа му. Фирмата все още не работеше заради празниците, но той имал страшно много работа. Както обикновено. Нейт му каза, че всичко е наред, корабчето е подходящо, вече е ремонтирано. Че са готови да потеглят. Когато затвори, отново повърна. После пак влезе под душа. Джеви му помогна да стигне до асансьора и да излезе. След лек завой на реката Корумба се скри от погледите им. С отдалечаването от града постепенно престанаха да срещат други лодки. От мястото си Нейт виждаше калната кафява вода, която се пенеше зад кърмата. Река Парагвай беше широка по-малко от 100 метра, а при завоите се стесняваше значително повече. След време се разминаха с паянтова дървена лодка, натоварена с банани, и двете момчета на борда им махнаха. Тракането на дизеловия двигател, което толкова го дразнеше, постепенно премина в равномерно боботене, от което цялото корабче вибрираше. Нямаше как да не се примири. Духна ветрец и Нейт залюля леко хамака. Вече не му се гадеше. Не дай да мислиш за Коледа, за дома и децата, за кошмарните си спомени, не мисли за слабостите си. Кризата премина, каза си. Сега корабчето щеше да замени клиниката. Джеви щеше да влезе в ролята на терапевт. Престоят в Пантанал щеше да му помогне да забрави алкохола, така че да не пие никога повече. Още колко време би могъл да се самозалъгва? Действието на аспирина, който Джеви му даде, постепенно премина и главата пак го зацепи. По едно време усети, че се унася. Събуди се, когато Уели му донесе бутилка вода и купичка ориз. Започна да се храни, но ръцете му трепереха толкова силно, че оризът падаше от лъжицата под дрехите му. Беше топъл и приятно солен. Изяде го до последното зрънце. Още? Попита Уели. Нейт поклати глава и отпи глътка вода. Отпусна се на хамака и се опита да заспи. 17. След няколко провалили се опита умората и последствията от водката си казаха думата. Помогна и оризът. Нейт заспа дълбоко, а Уели го проверяваше през половин час. Хърка, докладваше той на Джеви, който управляваше корабчето. Нейт спа дълбоко, без стряскащи сънища. Спа 4 часа, докато Санта Лора се промъкваше напред, в северна посока, срещу течението и срещу вятъра. Събуди го боботенето на двигателя и в първия момент му се стори, че изобщо не се движат. Надигна се внимателно от хамака и огледа брега, за да види дали напредват. Растителността бе гъста. Нямаше нищо друго, нито следа от хора. Можеше да разбере, че все пак се движат, по пяната зад кърмата и като се вгледаше в някое дърво. Пълзяха едва-едва. Реката беше пълноводна заради дъждовете, така беше по-безопасно, но пък напредваха значително по-бавно. Вече не му се гадеше, главоболието също си беше отишло, но движенията все още бяха проблем. Зае се с тежката задача да се надигне от хамака предимно защото се нуждаеше от туалетна.
Успя да стъпи на палубата без инциденти, изчака малко, за да се увери, че няма да падне, и в този момент Уели се появи безшумно и му връчи чаша горещо кафе. Нейт я пое и вдъхна аромата на напитката. Едва ли нещо на света миришеше по-хубаво. Обригадо, каза той. Благодаря. Сим, отвърна Уели, още по-лъчезарно усмихнат. Нейт започна да пие ароматното подсладено кафе, като се опитваше да не гледа Уели в очите. Хлапето беше облечено с типичните за работещите по реката дрехи, стари памучни панталони, стара тениска и гумени галоши, за да предпазват стъпалата му. Подобно на Джеви и Валдир, а и на повечето бразилци, които Нейт бе срещал досега, Уели също имаше черна коса, черни очи и кожа с характерен оттенък, нито много тъмен, нито много светъл. Аз съм жив и съм трезвен, мислеше си Нейт. За пореден път се докоснах до преддверието на ада и оцелях. Паднах на дъното, рухнах, приветствах смъртта, но въпреки всичко седя и дишам. Два пъти през последните 3 дни произнасям последните си думи. Може би времето ми още не е дошло. Майс? Попита Уели и кимна към празната чаша. Още? Сим, отговори Нейт и му я подаде. Да. Хлапакът изчезна моментално. Нейт все още беше схванат от аварийното кацане. Коленете му се подгъваха от водката, но успя да се изправи и да застане на палубата, без никой да му помага. Можеше да стои изправен и това беше най-важното. Възстановяването се състоеше от поредица малки стъпки, малки победи. Когато успееш да ги свържеш една с друга без препятствия помежду им, без поражения, значи си се оправил. Не си излекуван, само си прочистен, детоксициран, регенериран. Но за малко. И преди беше подреждал мозайката, бе тържествувал след всяко поставено на мястото му блокче. Дъното на корабчето остърга пясъчен нанос и от сътресението Нейт залитна, спъна се в хамака и си удари главата в дъските на палубата. Изправи се, улови се за парапета и заразтрива черепа си. Нямаше кръв, а само малка подутина, поредната болка за плътта. Ударът обаче го разбуди и когато погледът му се проясни, Нейт тръгна бавно към малкия мостик, като се подпираше на парапета. Джеви седеше на стола, уловил руля с едната си ръка. Усмихна му се приветливо, по-бразилски, и попита. Как се чувстваш? Доста по-добре, отговори Нейт, почти засрамен. Истинският срам беше нещо, от което се бе отказал преди години. Алкохолиците не познават това усещане, изпадат в позорни ситуации толкова често, че губят способността си да изпитват срам. Уели изтича нагоре по стълбите с чаша кафе във всяка ръка. Подаде едната на Нейт, другата на Джеви и седна на малката пейка до капитана. Слънцето започваше да залязва зад далечните планини на Боливия, а на север, точно пред тях, се появиха облаци. Стана по-леко да се диша и доста по-хладно. Джеви взе фланелката си и я облече. Нейт се опасяваше, че може да ги настигне буря, но всъщност нямаше защо, реката не беше широка и просто нямаше начин да не успеят да стигнат до брега и да завържат проклетото корабче за някое дърво. Наближиха малка квадратна къща, първата постройка, която виждаха, откакто напуснаха града. Имаше признаци на живот, кон, крава, простряно пране, на брега близо до водата беше изтеглено малко кано. Мъж с сламена шапка, типичен фермер, излезе на верандата и махна лениво. Когато отминаха къщата, Уели посочи едни хръсталаци, чието клони бяха наведени над водата. Я царес, каза той. Джеви погледна натам, но не прояви никакъв интерес. Беше виждал стотици алигатори. Нейт беше зърнал само един от гърба на коня. Сега от палубата на корабчето му се сториха много по-малки. Предпочиташе това разстояние. Даде си сметка обаче, че скоро пак ще се наложи да бъде в неприятна близост с тях. Малката лодка, която теглеха на буксир, непременно щеше да влезе в работа в тесните речни ръкави, в плитчините, под шубраците, навсякъде, където Санта Лора не можеше да мине. Там, беше сигурен, гъмжеше от крокодили и други кръвожадни влечуги, които очакваха своя обяд. Странно обаче, в момента му бе все едно. За сега понасяше всичко много добре, това беше приключение, а и водачът му изглеждаше безстрашен. Улови се за парапета и внимателно слезе по стъпалата, после мина по коридорчето по край каютата. Уели бе сложил нещо да ври на газовата печка. Двигателят изпълваше тясното помещение с вибрации. По-нататък беше туалетната, малка кутийка с клозет, мръсна мивка в ъгъла и халта в душ, който се клатеше на сантиметри над главата му.
Докато се облегчаваше, разгледа въженцето, с което се пускаше душът. Отдалечи се и го дръпна. Потече вода с кафеникав оттенък. Струята беше достатъчно силна. Явно ползваше неизчерпаемите запаси на реката, естествено, без никакво пречистване. На вратата имаше телена кошница, в която да сложиш кърпата и дрехите си. После трябваше да прекрачиш клозетната чиния, с едната ръка да дърпаш въженцето, а с другата да се къпеш. Какво от това, помисли си Нейт. Просто нямаше да се къпе толкова често. Надникна в тенджерата на печката, беше пълна с ориз и черен боб. Зачуди се дали през цялото време ще ядат само това. Всъщност му беше все едно. Храната не бе от значение за него. В клиниката го бяха лекували с деликатно недохранване. Бе изгубил апетита си месеци преди да попадне тук. Седна на стъпалото на мостика, с гръб към Джеви и Уели, и се вгледа в притъмняващата река. Дивите животни се готвеха за нощта. Чуваха се писъци и вой, прелитаха птици. Нейт предпочиташе да не мисли за опасностите, които дебнеха в джунглата. На борда на Санта Лора се чувстваше в безопасност. Ветрецът стана по-топъл и приятен. Бурята се бе разминала. Времето в Пантанал сякаш бе спряло, то нямаше никакво значение. Постепенно свикваше с тази мисъл. Сети се за Рейчел Лейн. Как биха и се отразили парите? Никой, независимо от силата на вярата и убежденията си, не би могъл да остане непроменен, ако получи такава сума. Щеше ли да се върне с него в щатите, за да се погрижи за наследството от баща си? Индианците нямаше да избягат, винаги можеше да се върне при тях. Как щеше да посрещне новината? Как щеше да реагира при вида на американския адвокат, успял да я открие? Уели започна да свири на една стара китара, а Джеви запя с груб, необработен глас. Беше приятно да ги слуша, дуетът му действаше успокоително. Простичка песен на обикновени хора, които живееха за деня, а не за минутата. Хора, които не мислеха какво ще стане утре или какво би могло да стане следващата година. Завиждаше им, поне докато пееха. Щастливо завръщане за човек, който предния ден бе опитал да се удави в алкохол. Наслаждаваше се на момента, щастлив, че живее, и очакваше приключението с нетърпение. Миналото му сякаш бе останало в друг свят, на светлинни години разстояние, някъде там, по студените улици на Вашингтон. Там не можеше да се случи нищо добро. Несъмнено бе доказал, че на онова място не би могъл да живее без упойки, при същите хора, на същата работа, като се бори с старите си навици до поредното рухване. Винаги рухваше. Уели запя сам и върна Нейт към настоящето. Беше някаква бавна, тъжна балада, която продължи, докато реката притъмня съвсем. Джеви запали два фара, от двете страни на носа. Не беше трудно да се плава по реката, макар че не беше много дълбока. Корабчетата бяха широки, с плоски дъна, така че лесно да преодоляват пясъчните плитчини, които се срещаха тук-там. Джеви попадна на една малко след мръкване и Санта Лора спря. Той превключи двигателя на заден ход, после пак ускори напред и след 5 минути корабчето отново продължи. Беше много устойчиво. Нейт седна да се храни сам на закованата за пода масичка до четирите койки. Уели му сервира ориз с боб, малко варено пиле и един портокал, както и бутилка студена вода. Над главата му светеше гола електрическа кружка. В каютата беше горещо и задушно. Уели му бе предложил да спи в хамака. След малко се появи Джеви с навигационна карта на Пантанал. Искаше да определи колко са напреднали, но за сега не беше много. Буквално пълзяха срещу течението и изминатото разстояние от Корумба изглеждаше незначително. Реката е пълноводна, обясни Джеви. Навръщане ще се движим доста по-бързо. Нейт все още не мислеше за връщането. Няма проблем, отвърна той. Джеви направи няколко изчисления и каза. Първото индианско селище е в този район. Посочи едно място на седмици път, ако се съдеше по сегашното им темпо. Глато. Да. Мисля, че трябва да отидем най-напред при тях. Ако тя не е там, може би някой я е виждал или знае къде е. След колко време ще стигнем? След два, може би три дни. Нейт свира мене. Времето бе спряло. Часовникът му беше в джоба. Отдавна бе забравил какво е да планираш времето си за дни, седмици и месеци напред. Бележникът, в който записваше датите на насрочените съдебни дела, беше потънал в някое чекмедже в кантората. Беше се изплъзнал от смъртта, така че сега всеки ден беше подарък.
Имам доста да чета, каза той. Джеви изгъна картата внимателно. Добре ли си? Да, чувствам се отлично. Джеви искаше да му зададе още много въпроси, но Нейт не беше готов за откровения. Отлично, повтори той. Това пътуване ще ми се отрази наистина добре. Чете под лампата в продължение на час и си даде сметка, че е плувнал в пот. Взе от койката си фенерче, препарата против насекоми и част от записките на Джош, после се качи на мостика. На руля беше Уели, а Джеви почиваше. Нейт напръска краката и ръцете си с препарата, намести се така, че главата му да е достатъчно високо, после запали фенерчето и започна да чете, а хамакът леко се поклащаше от движението на корабчето. 18. Заседанието не беше сложно, четене на завещание, но подробностите бяха много съществени. Съдията Уайклиф не бе мислил за нищо друго по време на празника. Местата за сядане щяха да са заети, както предполагаше, по край стената щеше да има 3 реда правостоящи. Дотолкова се безпокоеше, че в деня след Коледа отиде в залата, за да помисли дали не може да се направи нещо, така че да се съберат повече хора. Както винаги репортерите не подлежаха на никакъв контрол. Искаха да сложат камери в коридора и да снимат през малкото прозорче на вратата, но им бе отказал. Искаха да им осигурят по-добри места. Отново им отказа. Искаха да го интервюират и той ги разиграваше. Адвокатите също си показваха рогата. Някои искаха заседанието да е закрито, други по обясними причини настояваха да се излъчва по телевизията. Някои искаха пълна секретност, други държаха да получат копия от завещанието, за да го прегледат по-внимателно. Имаше официални искания за конкретни места в залата, безпокойства за това кой ще присъства и кой не. Неколцина от адвокатите стигнаха дори до там да искат да прегледат завещанието предварително, защото било твърде обемисто и можело да се наложи да се търсят решения във връзка с някои от условията в него. Уайклиф пристигна рано и се срещна с приставите, повече от обикновената бройка, чието присъствие бе изискал. Докато разпределяше местата, изпробваше озвучителната система и се занимаваше с подробностите, те вървяха след него из залата заедно с секретарката и помощника му. Някой спомена, че в края на коридора се настанява телевизионен екип, и Уайклиф изпрати един от приставите, за да освободи терена. След като приключи с организационните въпроси, съдията отиде в кабинета си, за да се занимае с другите проблеми. Беше му трудно да се съсредоточи. Едва ли друг път щеше да председателства подобно заседание. Надяваше се, доста егоистично, завещанието на Трой Феланда е скандално и противоречиво, да лишава едни наследници за сметка на други, да предизвика спорове и дела. Подобно развитие със сигурност би разнообразило, общо взето, скучната му практика. Щеше да е в центъра на бурята, която, не се съмняваше, щеше да бушува с години, след като ставаше дума за 11 милиарда. Беше сигурен, че ще стане нещо подобно. След като заключи вратата, отдели 15 минути, за да изглади тогата си. Сам. Малко след 8 пристигна някакъв репортер и понеже беше пръв, двамата нервни пристави, които пазяха двойната врата на залата, му отделиха цялото си внимание. Посрещнаха го намръщено, поискаха да представи документ за самоличност с снимка, да подпише специалния формуляр за журналисти, прегледаха бележника му, сякаш беше граната, и най-накрая го пуснаха да мине през детектора за метали. Уредът не се разпищя, когато той мина, и двамата добиха явно разочарован вид. Репортерът все пак беше доволен, че не го обискираха гол. След като влезе, друг пристав го поведе по централния проход и го настани на третия ред. Младежът седна на мястото си с видимо облегчение. Съдебната зала беше празна. Заседанието беше насрочено за 10, но още в 9 в коридора пред залата се беше събрала цяла тълпа. Охраната проверяваше щателно всеки новодушъл, без да си дава труд да го прави бързо. Пред вратите се образува опашка. Адвокатите на наследниците също започнаха да идват и да се възмущават, че ги бавят на входа. Размениха се остри реплики и заплахи. Някои пожелаха да разговарят с Уайклиф, но той лъскаше обувките си и не искаше да го безпокоят. Също като младоженка пред сватба не желаеше гостите да го виждат. Най-накрая някой се сети да пуска наследниците и адвокатите им с предимство и това до някъде охлади напрежението. Залата постепенно се напълни. Пред съдийската банка в полукръг бяха сложени маси, така че Уайклиф да може да вижда всички от мястото си.
За наследниците беше масата вляво от съдийската банка, пред преградата за съдебните заседатели. Първи пристигнаха трой младши и Бив, които седнаха заедно с трима адвокати от екипа си и започнаха да полагат усилия да изглеждат навъсени и да не обръщат внимание на никого от присъстващите в залата. Бив беше бясна, защото охраната беше прибрала мобилния и телефон. Сега не можеше да се обажда в агенциите за недвижими имоти. След това се появи Рамбъл, който специално за случая беше оставил косата си в кошмарен вид, зелените кичури не бяха мити поне две седмици. Всичките му халки, на носа, на веждата, на ухото, бяха по местата си. Беше с черно кожено яке без ръкави, така че да се виждат залепените по клещавите му ръце временни татуировки, спърцаливи джинси и стари ботуши. И намръщено лице. Когато минаваше през прохода, привлече вниманието на журналистите. След него като грижовна майка крачеше адвокатът му, застарялото хипи Янси, който някак си бе успял да задържи ценния си клиент. Янси огледа присъстващите и поиска да ги настанят колкото е възможно по-далеч от трой младши. Приставът се съгласи и ги сложи на масата точно срещу Уайклиф. Рамбъл се стовари на стола и зелената му коса увисна над облегалката. Присъстващите го наблюдаваха с ужас, нима това същество щеше да наследи половин милиард долара. След това дойдоха Джина Фелан Стронг с съпруга си Коуди и двама адвокати. Те огледаха седналите и се настаниха по средата между тях, възможно най-далеч от трой младши Рамбъл. Коуди беше сериозен и делови, веднага се зае да преглежда някакви документи с единия от адвокатите. Джина гледаше втренчено Рамбъл и се питаше как е възможно да са наполовина брат и сестра. Стриптизьорката Амбър влезе величествено с късата си пола и огромно деколте, което откриваше по-голямата част от скъпоструващите й гърди. Приставът, който я съпроводи до мястото й, не можеше да повярва, че съдбата му се е усмихнала по този начин. Докато крачеше до нея, успя да я заговори и не отделяше очи от деколтето й. След тях крачеше Рекс, с тежко куфърче в ръка, сякаш го очакваше сериозна работа. Зад него беше Харгетис, който продължаваше да е най-шумен от цялата глутница. Със себе си водеше двама от новите си сътрудници, фирмата му бе започнала да се разраства. Тъй като Амбър и Биф не си говореха, Рекс се намеси бързо и посочи местата между Рамбъл и Джина. Столовете постепенно се заемаха, празните места между наследниците също. Скоро някои от тях щяха да седят съвсем близо един до друг. Тайра, майката на Рамбъл, доведе двама млади мъже на еднаква възраст. Единият беше с впити джинси и космати гърди. Другият беше с приличен тъмен костюм на тънко рейе. За сега тя спеше с жиголото. Адвокатът щеше да получи своето накрая. Запълни се още едно празно място. Публиката шумолеше възбудено. Не се очудвам, че старецът се е самоубил, подхвърли един репортер на свой колега, след като огледа наследниците. Внуците на Трой Фелан бяха принудени да седнат сред публиката и простолюдието. Скупчиха се сред антуража си от приятели и се закискаха неспокойно, защото съдбата щеше да се окаже благосклонна към тях. Либигейл Джитър пристигна с мъжа си, огромния бивш рокер Спайк. Двамата изглеждаха не на място, колкото и всички останали, макар и да не влизаха в съдебна зала за първи път. Крачеха след Оли Брайт, адвоката, нает чрез жълтите страници. Оли беше с дълъг мръсен шлифер, който се влачеше по земята, протрити обувки и полиестерна вратовръзка, която беше поне на 20 години, с лекота би спечелил всякакво състезание за най-лошо облечен мъж. Носеше книжата си в ефтина папка, видяла десетки бракоразводни дела. Беше завършил 10-ти по успех от групата си във вечерния университет. Насочиха се направо към най-широката пролука между вече седналите и Оли се зае с шумната задача да съблече шлифера си. Провисналият подгъв се отрива врата на един от безименните сътрудници на Харк, който и без това вече беше притеснен от телесната миризма на Оли Брайт. Може ли малко по-внимателно? Възмути се той рязко и замахна с ръка, но не улучи. Думите отекнаха в изпълнената с напрежение зала и всички глави се обърнаха нататък. Важните документи останаха на заден план. Всеки мразеше всички останали. Извинете, отговори Брайт с неприкрит сарказъм. Двама пристави приближиха, готови да се намесят, ако се наложи. Шлиферът намери мястото си под масата без повече премеждия и Оли се настани между Либигейл и Спайк, който на свой ред поглаждаше брадата си и гледаше втренчено трой младши, сякаш му се искаше да го цапардоса.
Малцина от присъстващите в залата очакваха тази кратка схватка да е последната между наследниците. Когато умреш и оставиш след себе си 11 милиарда, хората проявяват интерес към завещанието ти. Особено ако съществува вероятност, подобно състояние да бъде хвърлено на лешоядите. Жълтата преса беше там, също така местните вестници и най-големите финансови издания. Трите реда, които Уайклиф беше определил за журналистите, се изпълниха до 9:30. Пишещото братство получи чудесната възможност да наблюдава как наследниците се събират в залата. Трима съдебни художници работеха трескаво, вдъхновени от гледката пред себе си. Панкарът с зелена коса стана обект на засилено внимание от тяхна страна. Джош Стафорд се появи в 9:50. С него беше Тип Дърбан, заедно с още двама сътрудници и двама секретари. С сериозни лица те се запътиха към определената за тях маса, на която имаше доста повече място, отколкото на масата на наследниците и адвокатите им. Джош остави пред себе си една единствена дебела папка и всички погледи моментално се приковаха в нея. Документът удивително напомняше този, който старият Фелан бе подписал пред видеокамерата преди 19 дни. Не можеха да не гледат папката. Само Рамбъл седеше безучастен. Законът на щата Вирджиния позволяваше наследниците да получават предварително суми от полагащото им се наследство, ако то е ликвидно и срещу него няма запори за неизплатени дългове. Адвокатите преценяваха, че в случая може да става дума за суми между 10 милиона на наследник, до 50, каквото бе предположението на Брайт. През живота си не бе виждал и 50 хиляди. Приставите заключиха вратите в 10 часа. Веднага след това, като по някакъв невидим сигнал съдия Уайклиф излезе през вратата зад съдийската маса и залата притихна. Той седна на стола си с безупречната си тога и се усмихна. «Добро утро», поздрави съдията по микрофона. Всички в залата също се усмихнаха. За голямо удовлетворение на Уайклиф залата беше пълна. Бързото преброяване на приставите показа, че са 8, въоръжени и готови за действие. Огледа наследниците. Някои от адвокатите им седяха буквално рамо до рамо. «Присъстват ли всички страни?» Попита той и се протегна, за да вземе документите. Първият иск е заведен от Рекс Фелан. Още преди думите да затихнат, Харгетис беше на крака и вече кашляше, за да прочисти гърлото си. «Ваша светлост, аз съм Харгетис и представлявам интересите на мистер Рекс Фелан», прогърмя гласът му към съдията. «Благодаря. Можете да седнете». Съдията повтори на глас и педантично записа имената на всички наследници и адвокатите им. Всички до един. Репортерите ги записваха заедно с него. Шестима наследници, три бивши съпруги. Всички бяха на лице. 22 адвокати, промърмори Уайклиф под нос. «У вас ли е завещанието, мистер Стафорд?» Попита след това. Джош стана и вдигна друга папка. «Да, у мен е. Моля, займете свидетелската банка». Джош заобиколи масите, мина покрай стенографа и седна на мястото на свидетеля, където вдигна ръка и се закле да говори само истината. «Вие ли представлявате мистер Трой Фелан?» Попита Уайклиф. «Да, в продължение на доста години». «Вие ли изготвихте завещанието му?» «Изготвил съм няколко завещания». «Вие ли изготвихте последното?» Последва пауза, доста дълга, и наследниците проточиха вратове напред. «Не, не го изготвих аз», отговори Джош бавно, като хвърли поглед на лешоядите. Каза го тихо, но думите му отекнаха в залата като грамотевица. Адвокатите на наследниците реагираха значително по-бързо от самите наследници, защото някои от тях изобщо не си даваха сметка какво означава чутото. То обаче звучеше сериозно и неочаквано. Залата притихна още повече. «Кой изготви последното му завещание?» Попита Уайклиф като лош актьор, който чете репликите си от сценария. «Изготвил го е мистер Фелан. Сам». Не беше истина. Бяха видели старецът да седи на масата, заобиколен от адвокати, точно срещу тримата психиатри, Зейдъл, Флоу и Тайшен. Бяха го обявили за вменяем, а миг след това старецът бе взел дебелото завещание, изготвено от Стафорд и сътрудниците му, бе го обявил за свое и го бе подписал. Това не подлежеше на съмнение. «О, Боже!» Изпъшка Харгетис тихо, но все пак така, че цялата зала да чуе. «Кога го подписа?» Попита Уайклиф. Секунди преди да скочи от терасата. «Саморъчно ли е?» «Да».
Подписали го във ваше присъствие? Да. Имаше и други свидетели. Освен това, подписването бе заснето с видеокамера. Моля, предайте ми завещанието. Джош извади твърде бавно един единствен плик от папката и го подаде на съдията. Изглеждаше ужасно тънък. Нямаше начин да съдържа всичките думи, нужни, за да получат наследниците онова, което по право беше тяхно. Какво, по дяволите, е това? Просъска Трой младши на най-новия си адвокат, но адвокатът не беше в състояние да отговори. В плика имаше само един жълт лист. Уайклиф го извади бавно, така че всички да го видят, разгъна го внимателно и го прегледа бързо. Наследниците бяха обхванати от панически страх, но не можеха да направят нищо. Нима старецът ги бе прецакал за последен път? Щяха ли да им се изплъзнат парите му? Или може би бе променил решението си и им бе дал още повече? Започнаха да бутат адвокатите си и да шушукат в ушите им, но адвокатите мълчаха. Уайклиф се прокашля и се наведе малко по-близо до микрофона. В ръцете си държа документ, в който е записано, че това представлява последното завещание на покойния Трой Фелан. Ще го прочета дословно. Последно завещание на Тройла. Фелан. Аз, Тройла. Фелан, заявявам отговорно и в пълно съзнание, че с настоящото изрично отменям всички досегашни свои завещания, поправки и добавки към тях, подписани от мен, и се разпореждам с наследството си както следва. На децата си Трой Фелан младши, Рекс Фелан, Либи Гейл Джитър, Мери Роз Жакман, Джина Стронг и Рамбъл Фелан давам парична сума, която е достатъчна да покрие дълговете им, натрупани до днешна дата. Дълговете, натрупани след днешна дата, няма да бъдат покрити с това дарение. Ако някой от горе изброените направи опит да оспори това завещание, дарението му да бъде анулирано. Дори Рамбъл чу думите и ги разбра. Джина и Коуди се разплакаха. Рекс се наведе напред, опря лакти на масата и скри лицето си с ръце. Умът му отказваше да работи. Либигейл погледна Спайк и просъска. Кучият му син. Спайк беше съгласен. Мери Рос също закри лицето си, докато адвокатът разтриваше коляното й. Съпругът й разтриваше другото. Единствено Трой младши успя да запази спокойствие, но не задълго. Уайклиф не беше приключил. На бившите си съпруги Лилиан, Джейни и Тайра не завещавам нищо. Те получиха достатъчно при бракоразводните дела. В този момент Лилиан, Джейни и Тайра се зачудиха какво правят в съдебната зала. Наистина ли бяха очаквали да получат нещо повече от мъжа, когато ненавиждаха? Чувстваха погледите на публиката и се опитваха да се скрият зад адвокатите си. Журналистите останаха като гръмнати. Трябваше да записват, но не искаха да пропуснат нито една дума. Някои не можеха да се сдържат и се усмихнаха злорадо. Остатъка от състоянието си завещавам на дъщеря си Рейчел Лейн, родена на 2 ноември 1954 година в католическата болница в Ню Орлианс, Луизиана, от жена на име Ивлин Кънингам, сега покойница. Уайклиф направи пауза, но не за да подсили драматичния ефект. Следваха само два малки абзаца, но злото вече бе сторено. 11 милиарда бяха дадени на незаконна дъщеря, за която досега не бе чул нищо. Наследниците в залата бяха лишени от наследство. Не можа да не ги погледне. Назначавам за изпълнител на това завещание моя доверен адвокат Джошуа Стафорд и му давам широки пълномощия при прилагането му. За момент бяха забравили Джош. Той обаче седеше пред тях като неволен свидетел на автомобилна катастрофа и те изведнъж започнаха да го гледат с невероятна омраза. Знае ли е досега? Участвал ли е в заговора? Несъмнено е можел да направи нещо, за да предотврати това. Джош полагаше усилия да запази спокойствие. Този документ е написан изцяло от мен. Собственоръчно поставям подписа си. Подписано от Тройла. Фелан, 9 декември 1996 година. 3 часа след обед. Уайклиф остави листа и огледа залата. Беше център на вниманието. Основният трус бе преминал, сега бе времето за остатъчните сътресения. Наследниците седяха на местата си, някои разтриваха очи и чела, други бяха вперили безумни погледи в стената. За момент всичките 22-ма адвокати бяха неспособни да кажат каквото и да било. Изненадата премина по редовете на публиката, сред която, странно, се забелязваха усмивки. Изведнъж репортерите станаха ужасно нетърпеливи, искаха час по-скоро да излязат от залата, за да подготвят материалите си. Амбър се разрида шумно, после се овладя.
Беше срещнала Трой само веднъж и той грубиянски й бе пуснал ръка. Тъгата й не беше заради загубен близък. Джина и Мери разплачеха тихо. Либигейл и Спайк предпочитаха да ругаят. Не се безпокойте, каза им Оли Брайт, сякаш беше в състояние да поправи тази несправедливост до няколко дни. Бив се вторачи в Трой младши и семенцата на развода започнаха да кълнат. След самоубийството на баща си той се бе държал особено арогантно и пренебрежително с нея. Тя го бе търпяла по очевидни причини, но... До тук. Вече започваше да предвкусва първия скандал, който несъмнено щеше да се разрази само на няколко метра от входа на съда. Покълваха и други семена. Дебелокожите адвокати чуха изненадата, премислиха я и инстинктивно се отърсиха от нея, както патицата се отърсва от водните капчици. Те щяха да забогатеят. Клиентите им бяха задлъжнели страховито и нямаха никакъв шанс да получат помощ. Нямаха друг избор, освен да оспорят завещанието. Делата щяха да се точат с години. Кога очаквате да легализирате завещанието? Попита Уайклиф. След около седмица, отговори Джош. Много добре. Можете да седнете на мястото си. Джош се върна триумфално, докато адвокатите на наследниците започнаха да шумолят с разни книжа и да се преструват, че всичко е нормално. Закривам заседанието. 19. След закриването на заседанието в фоайето се разразиха три скандала. За щастие не бяха между наследниците на Трой Фелан, те щяха да избухнат по-късно. Пред вратата на съдебната зала чакаше тълпа репортери. В това време адвокатите утешаваха наследниците. Пръв излезе Трой младши и глутницата вълци веднага го заобиколи с камери и микрофони. Най-напред го мъчеше махмурлукът, а сега, след като се бе разминал с мечтата за половин милиард, просто не беше в настроение да разговаря за баща си. Изненадан ли сте? Попита някакъв идиот с микрофон в ръка. Можеш да си сигурен, отговори Трой и понечи да си пробие път през тълпата. Коя е Рейчел Лейн? Попита друг. Моя сестра, предполагам, изсумтя той. Някакво хлапе с тъп поглед и болнава физиономия застана точно пред него, мушна касетофон пред носа му и попита. Колко незаконни деца има баща ви? Трой инстинктивно бутна касетофона, така че го заби малко над носа на нахалника, и докато той се олюляваше, стовари страхотен ляв в ухото му. Младежът се просна на пода. В бъркотията един пристав изтласка Трой младши на страна и инцидентът приключи. Рамбъл наплю друг репортер и се наложи негов колега да го усмирява, напомни му, че хлапакът е малолетен. Третата схватка стана, когато Либигейл и Спайк излязоха бесни от залата, водени от Оли Брайт. Без коментар. Крещеше Брайт на ордата, която се спусна към тях и ги заобиколи. Без коментар. Моля, отдръпнете се. Либигейл, която плачеше, се препъна в някакъв телевизионен кабел и падна, като повлече със себе си един репортер. Чуха се крясъци и ругатни, а когато репортерът се надигна на колене и лакти, за да се изправи, Спайк го срита жестоко в ребрата. Онзи изрева и падна пак, а докато се опитваше да стане, закачи с крак роклята на Либигейл. Либигейл му удари един шамар за всеки случай. Спайк беше готов да го линчува, но се появи един пристав и ги разтърва. Приставите винаги се намесваха в полза на наследниците. Помогнаха им да се измъкнат по коридора, после надолу по стълбите, през фоайето и вън от сградата. Адвокат Грит, който представляваше интересите на Мери Рос Фелан Джакман, се почувства развълнуван при вида на толкова много репортери. Петата поправка на Конституцията за свободата на словото, или поне собствената му бегла представа за нея, сякаш се всели в него и той се почувства свободен да говори колкото си иска. Прегърна разстроената си клиентка през кръста и с мрачно изражение на лицето съобщи какво е мнението им за изненадващото ново завещание. Очевидно ставало въпрос за склерозирал човек. Как иначе да се обясни предаването на такова огромно богатство в ръцете на никому неизвестна наследничка? Неговата клиентка боготворяла баща си, обичала го дълбоко, обожавала го, а докато той продължаваше братвежите си на тема обич между бащи и дъщери, Мери Рос най-накрая схвана намека и се разплака. Самият Грит изглеждаше разстроен до сълзи. Да, ще ли да се сражават? Ще ли да дадат отпор на тази грозна несправедливост, ако се наложи дори и във Върховния съд на Съединените щати? Защо? Защото тя не можела да е дело на този Трой Фелан, когато познавали. Бог да го благослови. Той обичал децата си, те също го обичали.
Трудностите и трагедиите изковали невероятно силна връзка между тях. Ще ли да се сражават, защото бедният им баща не бил на себе си, когато подписал този злокобен документ? Джош Стафорд не бързаше да си тръгне. Говореше тихо с Харгет и си някой от останалите адвокати от другите маси. Обеща да им изпрати копия от кошмарното завещание. Първоначално тонът беше любезен, но враждебността нарастваше с всяка изминала минута. В коридора чакаше репортер от Пост, когато познаваше, и Джош прекара с него цели 10 минути, без да му каже нищо. Рейчел Лейн представляваше особен интерес. Биографията й, местонахождението й. Въпросите бяха десетки, но Джош не разполагаше с отговори. Несъмнено Нейт щеше да я открие преди всички останали. Новината набираше скорост. Бе изстреляна от съдебната зала с помощта на последните телекомуникационни технологии и устройства. Репортерите си служеха с мобилни телефони, преносими компютри и пейджери и говореха, без да мислят. Големите медии започнаха да тиражират събитието 20 минути след закриването на заседанието, а половин час по-късно първата национална новинарска мрежа започна да го показва на всеки кръгъл час. Репортерката беше застанала пред сградата на съда. Днес тук се случи нещо интересно. Започваше тя и разказваше историята до края, при това вярно в по-голямата си част. В дъното на съдебната зала бе седнал Пат Соломон, последният човек, назначен лично от Трой Фелан да ръководи групировката. Заемаше поста вече 6 години, 6, общо взето, лишени от събития, но много плодотворни от гледна точка на печалбите години. Когато напусна съда, никой от репортерите не го разпозна. Докато се возеше на задната седалка на лимузината си, Соломон се опита да анализира последната бомба на покойния си шеф. Не бе изненаден. След като бе работил за него повече от 20 години, нищо не беше в състояние да го изненада. Реакцията на безумните му наследници и адвокатите им му доставяше удоволствие. Някога му бе възложена задачата да открие някъде в компанията място, което Трой младши да може да заеме, без да влоши кривата на печалбите. Беше истински кошмар. Разглезен, незрял, зле образован, лишен от елементарни управленски умения, Трой бе обърнал с краката нагоре цял един отдел, който се занимаваше с минерали, преди Соломон да получи зелена светлина отгоре да го уволни. Няколко години по-късно подобен епизод се бе случил с Рекси с тремежа му да получи одобрението на баща си, както и парите му. Синчето дори бе направило опит да уволни Соломон. Съпругите и останалите деца бяха напирали с години, но Трой бе устоял на атаките. Личният му живот беше пълен провал, но нищо не застрашаваше любимата му компания. Соломон и Трой не бяха близки. Всъщност никой, с изключение може би на Джош Стафорд, не бе успял да се здобие с доверието на големия шеф. Поредицата блондинки получаваха съответната доза интимност, но той нямаше истински приятели. Когато се бе оттеглил от компанията както умствено, така и физически, хората, които я управляваха, понякога шушукаха за бъдещето на корпорацията. Бяха сигурни, че Трой ще я остави на децата си. Не бе го направил, поне не на тези, които познаваха. Бордът на директорите го очакваше в заседателната зала на 14-тия етаж, същата, в която Трой бе подписал завещанието и от чиято тераса бе скочил. Соломон описа случилото се в съдебната зала и разказът му не бе лишен от хумор. Мисълта, че наследниците могат да поемат контрола над нещата, бе измъчвала директорите неведнъж. Трой младши бе дал да се разбере, че заедно с останалите си братя и сестри ще държат контролния пакет и че смята да разчисти терена, за да покаже как се реализират истински печалби. Поискаха да разберат какво става Джейни, съпруга номер 2, която бе работила в компанията като секретарка, докато не бе повишена до любовница и след това съпруга. След като бе стигнала до върха, се бе държала особено зле с някой от бившите си колеги. Трой бе забранил да влиза в централата на корпорацията. На излизане плачеше, каза Соломон щастливо. Рекс. Попита финансовият директор, когато Рекс на времето бе уволнил в един асансьор. Не е особено щастлив. В момента го разследват, както знаете. Продължиха да обсъждат останалите деца и съпруги и настроението постепенно стана празнично. Преброих 22 адвокати, каза Соломон с усмивка. Не мога да кажа, че изглеждаха радостни. Тъй като тази среща на борда беше неофициална, присъствието на Джош не беше наложително.
Шефът на юридическия отдел заяви, че в края на краищата завещанието си е чист късмет. Сега трябваше да се безпокоят само заради една никому неизвестна наследничка, вместо заради шестима идиоти. Знаеш ли къде е тази жена? Не, отговори Соломон. Може би Джош знае. Късно след обед Джош се видя принуден да излезе от кабинета си и да се скрие в малката библиотека в сутерена на сградата. Секретарката му престана да брои обажданията по телефона, когато стигна до 120. Фоайето беше пълно с журналисти още от сутринта. Джош бе наредил никой да не го безпокои поне един час, така че, когато на вратата се почука, беше готов да избухне. Кой е? Извика той ядосано. Спешно е, сър, отговори секретарката. Влез. Тя надникна достатъчно, за да каже. Обажда се мистер Орайли. Джош престана да разтрива слепоочията си и се усмихна. Озърна се и си спомни, че тук нямаше телефони. Секретарката направи няколко крачки и му подаде безжична слушалка. Нейт. Каза той. Джош, ти ли си? Разнесе се от другия край на линията. Звукът беше силен, но малко хриптящ. Все пак се чуваше по-добре, отколкото по повечето мобилни телефони. Нейт, чуваш ли ме? Да. Къде си? Обаждам се от сателитния телефон, намирам се на малката си яхта и пътувам по река Парагвай. Ти чуваш ли ме? Да, много добре. Как си, Нейт? Отлично. Забавлявам се, но в момента имаме малък проблем с корабчето. Какъв проблем? Винтът се заплете в някакво дебело въже и двигателят се задави. Екипажът се опитва да го махне. Аз наблюдавам операцията. Звучиш чудесно. Това е приключение, нали, Джош? Разбира се. Някаква следа от момичето? За сега никаква. Намираме се в най-добрия случай на 2 дни път, а сега се движим и назад. Не съм сигурен дали ще се доберем до мястото. Трябва, Нейт. Тази сутрин прочетохме завещанието в съда. Съвсем скоро целият свят ще започне да търси Рейчел Лейн. Не бих се тревожил за това. Тя е в безопасност. Ще ми се да съм с теб. Едно изпращяване прекъсна звука за миг. Какво каза? Нищо. Значи ще я видиш след 2 дни, а? Ако имаме късмет. Корабчето се движи денонощно, но сме срещу течението, а сега е дъждовният сезон и реките са пълноводни. Има силни течения. Не сме сигурни къде точно отиване. 2 дни са оптимистичен вариант, и то ако се оправим с скапания винт. Значи времето е лошо, каза Джош почти на слуги. Нямаше какво толкова да обсъждат. Нейт беше жив и здрав, движеше се към целта. Горещо е като фада и вали по 5 пъти на ден. Иначе всичко е чудесно. Има ли змии? Видях 2. Анаконди, по-дълги от лодката. Много алигатори. Плъхове, големи колкото кучета. Живеят по бреговете на реките край крокодилите, а когато хората тук гладнеят много, ги ловят и ги ядат. Имате ли достатъчно храна? О, да. Трюмът е пълен с черен бопиорис. Уели ми готви по 3 пъти на ден. Гласът на Нейт звучеше възбудено. Кой е Уели? Помощникът ни. В момента се гмурка под корабчето и се опитва да среже проклетото въже. Аз пък следя операцията, както ти казах. Стой на страна от водата, Нейт. Шегуваш ли се? Стоя на най-горната палуба. Слушай, трябва да затварям. Хабя батериите, а до сега не съм намерил начин да ги зареждам. Кога ще се обадиш пак? Ще гледам да не се обаждам, докато не намеря Рейчел Лейн. Добра идея. Все пак, обади се, ако имаш проблеми. Проблеми? Защо да ти се обаждам, Джош? Не би могъл да направиш каквото и да било. Прав си. Не се обаждай тогава. 20. Бурята връхлетя при вечер, докато Уели вареше ориз, а Джеви наблюдаваше спускащия се над реката мрак. Нейт се събуди от вятъра, силен порив, който разлюля хамака и го накара да скочи на крака. Почти веднага проблесна светкавица и се разнесе гръм. Нейт отиде до Джеви и се взря в тъмнината. Силна буря, отбеляза Джеви видимо спокоен. Не трябваше ли да спрат някъде, зачуди се Нейт. Или да намерят по-плитко място? Джеви нямаше угрижен вид и това го успокои. Когато дъждът заваля, Нейт слезе долу, за да изяде порцията си бобсорис. Хранеше се мълчаливо, а Уели го чакаше в ъгъла на каютата. Кружката над главата му се люлееше, защото вятърът клатеше корабчето. Тежки дъждовни капки започнаха да барабанят по стъклата на прозорците.
На мостика Джеви облече жълто пончо, изпоцапано с грес, и продължи да се бори с дъжда, който го шибаше по лицето. Малката кабинка нямаше прозорци. Двата фара отпред трябваше да показват пътя в тъмнината, но показваха само десетина метра кипяща вода. Джеви познаваше реката добре, а и беше преживявал по-силни бури. Не беше лесно да се чете приклатенето на корабчето, само след няколко минути Нейт се почувства зле. В торбата си намери дълга до коленете пелерина с качулка. Джош бе помислил за всичко. Стисна парапета и бавно се изкачи на мостика, където стоеше Юели, подгизнал от дъжда. Реката направи завой на изток, към сърцето на Пантанал, и когато смениха посоката, вятърът вече духаше странично на корабчето. То се клатеше застрашително, така че трябваше да стискат парапета, за да не паднат. Поривите ставаха безмилостни, връхлитаха един след друг през секунди и Санта Лора престана да се движи срещу течението, вятърът я изтласкваше към брега. Дъждът се усили още повече, стана студен. Джеви извади електрическо фенерче от шкафа до руля и го подаде на Уели. «Виж къде е брегът!» Извика той с цяло гърло, за да надвика воя на вятъра. Нейт стисна парапета и се добра до Уели, защото искаше да види на къде се движат. Лъчът на фенерчето обаче осветяваше само дъжд, толкова гъсти бяха капките, че приличаха на мъгла. Просветна мълния изърнаха гъстите хръсталаци на брега съвсем близо. Вятърът продължаваше да ги тласка натам. Уели изкрещя нещо и Джеви отвърна точно когато още един порив блъсна корабчето и го наклони страховито към десния борт. Уели изпусна фенерчето и той изчезна под водата. Докато стоеше, вкопчен в парапета и подгизнал, Нейт си помисли, че могат да се случат две неща, които не биха могли да предотвратят, корабчето би могло да се обърне, а ако не, вятърът щеше да го изтика в тинята край брега, дето живееха влечугите. Но изведнъж се сети за книжата и страхът изчезна от само себе си. Не биваше да ги губи при никакви обстоятелства. Пусна се от парапета точно когато Санта Лора се наклони пак и едва не падна зад борда. Трябва да сляза долу. Извика на Джеви, който стискаше руля. Капитанът също изглеждаше изплашен. Нейт се спусна надолу по стълбите. Палубата беше хлъзгава, един от врелите с нафта бе паднал и течеше. Опита се да го вдигне, но не успя, трябваше още един човек. Слезе в каютата, захвърли пончото в един ъгъл и бръкна под койката, за да извади куфърчето. Вятърът отново блъсна корабчето. Нейт загуби равновесие и падна. Реши, че при никакви обстоятелства не бива да губи две неща, книжата и сателитния телефон. И двете бяха в куфърчето, което беше ново и хубаво, но не и водоустойчиво. Пристисна го към гърдите си и легна на койката, докато Санта Лора продължаваше да се бори с стихията. Двигателят замлъкна. Надяваше се Джеви да го е изключил. Чуваше стъпките им точно над главата си. Реши, че всеки момент ще заседнат в плитчината край брега и затова е по-добре винтът да е спрял. Едва ли двигателят беше излязъл от строя. Светлината угасна и стана съвсем тъмно. Докато лежеше на койката и чакаше Санта Лора да заседне край брега, в главата на Нейт се появи кошмарна мисъл, ако Рейчел Лейн откажеше да се върне, щеше да се наложи още едно пътуване до тук, някой, може би самият той, трябваше да измине това разстояние отново, за да съобщи на най-богатата мисионерка в света, че парите вече са на нейно разположение. Бе чувал, че мисионерите ползват дълги отпуски, за да презарядят акумулаторите си у дома. Може би и Рейчел щеше да се съгласи да се върне с него в щатите и да остане там достатъчно дълго, за да въведе ред в нещата на баща си. Това би било най-малкото, което можеше да направи за 11 милиарда долара. Непременно щеше да й го предложи, ако изобщо успееше да я открие. Почувства силен тласък, който го събори на пода. Заседнаха. Санта Лора беше с плоско дъно както всички плавателни съдове по река Парагвай, за да може лесно да преодолява пясъчните наноси и плитчините. След бурята Джеви запали двигателя и след половин час с упорити маневри успя да освободи корабчето. Уели и Нейт изчистиха палубата от листа и клони. После претърсиха навсякъде, за да се уверят, че няма нови пътници, змии или плъхове. Направиха си кафе и докато го пиеха, Джеви разказа как преди години една анаконда успяла да пропълзи на борда и нападнала заспал човек от екипажа. Нейт не държеше особено да слуша истории за змии. Беше претърсвал особено старателно. Облаците се разнесоха и над реката се появи чудесен лунен сърп. След бурята всичко изглеждаше абсолютно спокойно.
Повърхността на водата беше гладка като стъкло. Луната се скриваше зад дърветата, когато завиваха, но беше срещу тях, когато се движеха на север. Нейд вече бе станал наполовина бразилец и затова не носеше часовника си. Беше му все едно. Сигурно наближаваше полунощ. Дъждът ги бе обливал цели 4 часа. Звезда, звезда, звезда. Нейд поспа няколко часа в хамака и се събуди малко след разсъмване. Джеви хъркаше на койката в малката каюта. Уели управляваше корабчето, но изглеждаше полузаспал. Нейд го накара да направи кафе и сам пое управлението. Облаците бяха черни, но не валеше. Реката влачеше клони и листа, откъснати от вятъра през нощта. Тук беше широка и нямаше други плавателни съдове, така че Нейд изпрати Уели да поспи на хамака и остана пред руля. Нямаше нищо общо с съдебната зала. Гол до кръста, бос, с чаша сладко кафе в ръката, на път към сърцето на най-голямото блато в света. Помнеше как преди време вечно тичаше към някоя съдебна зала, как жонглираше с 10 неща едновременно и носеше по един телефон във всеки джоб. Нямаше адвокат, който да е с всичкия си и да тъгува за съдебната зала. Но не си го признаваха. Санта Лора буквално се управляваше сама. С бинокъла на Джеви наблюдаваше брега, животните, птиците, накацали поклоните. Надигаха глави и следяха с поглед движението на корабчето, което продължаваше все така на север, навътре в Пантанал, без екипажът да знае къде точно ще завърши пътешествието.